Много си припрян днес отново. Такъв както съм, винаги. Такъв съм. Винаги съм бил такъв. 2200 подкаст, епизод 36. Ти говориш разни неща, но днес на гости ми е доктор Стефан Митев от Българското рационално общество. Здрасти, как си? Благодаря. Супер се чувствам. Благодаря за поканата. Изненадаме вашата покана. Приятно, разбира се. Приятно ме изненадахте още като дойдох, че сте фенове на Майкъл Шърбър, да, на Skeptic Magazine. Супер, отдавна не бях толкова приятно изненадан. Много определено се кеф име на Майкъл Шърбър, но кажи ми за непросветения зрител, как ще обясниш на някой с какво се занимава Българското рационално общество? Ние сме първо неправителствена организация, която се бори срещу псевдонауката, срещу фалшивите новини и срещу интернет измамите. Група от хора сме, повечето сме с медицинско образование, аз съм лекар. В последно време публикуваме редовно, почти всеки ден, по актуални теми, свързани с шарлатани, с безопасност на ваксините, с неефективни лечения, като хомеопатия. Предполагам, че да говорим доста за това. Надявам се, няма. Хомеопатията е една тема, която сме обсъждали няколко пъти в подкаста. И аз всеки път настръхвам, защото... Да, първия път, основният голям път беше, когато с много уважавания мой приятел Китодар Тодоров, актьора, проведохме 40-минутна дискусия на тема хомеопатия, която не се скарахме, слава богу, но така аз оставам, продължавам да бъда на моето мнение, че това е една судонаука и тезата, която имам аз, според мен и повечето разумни хора, Кито е разумен, не искам да го засегна, той има неговите виждания за нещата, но моята теза е, че когато ти разтвориш една субстанция в количество, което е повече, по-малко отколкото може да се измери в тази субстанция, във водата, тя не е там. Категорично. И няма как да въздейства. Хомеопатията категорично е псевдонаука, независимо кой какво твърди. Много лекари прилагат хомеопатия, но това нищо не значи. Аз това ще кажа, ти си лекар, пък аз съм ходил същевременно на лекар, който, нали, преписам и някакви лекарства и тук е това, то е хомеопатично и него да го вземеш, което ми беше много странно. Аз не знаех, че лекари, които си... Това е интересно, да, как го, на какво го дължиш, на какво, как обясняваш това, че много лекари прибягват към това средство, за да, дали чисто психологически да помогнат на пациентите си? Има няколко обяснения. Първото е, че не разбират, но това е най-малко вероятното. Другото е, че са стимулирани по някакъв начин от компаниите. Имаш предвид финансово. Абсолютно, да. Финансово и с екскурзии, с посещения на семинари и така нататък. Това е, мисля, че обществена тайна. И третия вариант, просто не им се занимава с трудни за комуникация пациенти, изписват им нещо, което знаят, че по никакъв начин няма да им помогне, но няма да им навреди. Има пациенти, които сами си търсят хомеопатия, които искат да се лекуват натурално, каквото и да значи това. И най-лесното е, вместо да обясниш на пациента, че това всъщност не се различава от плацебо, да му изпишеш и да си спокоен. Добре, ти си лекар, за да завършим темата за хомеопатията, как би обяснил на един човек, който казва всъщност защо да не повярвам в хомеопатията? Как ти би му обяснил минусите на тази... Да. На тази судонаука ще кажа аз лошо, нали? Ти кажи обективно. Хомеопатията просто е дефиницията за нищо. Тя не съдържа абсолютно нищо. Не, наистина е така. Ето това е хомеопатия. Ето тая вода е хомеопатия. Да. Значи хората първо бъркат, че хомеопатията е билколечение. Това е много честа заблуда. Няма нищо общо с билколечението. Билките си имат активни съставки, те си действат по определен начин. Хомеопатията се базира на два принципа, на максимално разреждане и на принципа подобно лекува подобно. Тоест, в началото Ханеман, който я изобретил, каквото и да значи това, е смятал, че когато имаш, примерно, висока температура, трябва да я лекуваш с нещо, което причинява висока температура, но разредено страшно много пъти. Тоест, говорим за повече от милиарди пъти. Повече от милиарди пъти. Те ги номерират в степени. Точно така, в C. C означава 100 пъти разреждане. Тоест, да кажем, че имаме една бутилка. Да. Да кажем, добре, че имаме примерно 100 мл вода в бутилката. Взимаме с примерно капкомер 1 мл вода и го разреждаме в други 99 мл вода, така става разреждане 1 на 100. И това го правиме примерно 30 пъти и това е разреждане 30C. В крайния разтвор няма нито една молекула от началното вещество. Тоест, на практика хомеопатията не съдържа нищо и в многобройни проучвания е доказано, че ефекта не се различава от плацебо.
Плацебо ефектът е абсолютно реален и повечето хора не го разбират, дори повечето лекари не го разбират. Това е много интересно. А между другото, аз съм чувал хора, които се лекуват с хомеопатия, които казват, абе, те в един момент почнаха ми дават нещо и нещо в един момент спря да ми действа. Това какво спряло, вече ти почваш да съмняваш хомеопата, че ти дава ти место вода, истинска вода, ти дава някаква друга вода. Не, между другото... не знам. Чувал съм, наистина, това съм го чул, нещо... Абе, дойде тук един и ми даде някакви други нещата, не ни помагат вече. Сега, ще навлезе малко по-надълбоко, мисля, че имаме време. Така, плацебо ефекта не е да си мислиш позитивно и това да ти влияе. Въпреки, че плацебо ефекта се базира до някъде на отделянето на ендорфини, нали, които са реални вещества, образувани в мозъка и те облекчават болка и други подобни субективни оплаквания. Тоест, има такъв реален физиологичен ефект от плацебо ефекта. Той обаче не е траен и той не лекува. Той облекчава субективни оплаквания, но плацебо ефекта не лекува. И по българското законодателство хомеопатията е в специален раздел, който пише, че тя не е за лечение. Тя е за благоприятно въздействие върху човешкото здраве или състояние. Който ви казва... Това е много, много широко понятие. Точно така, но никой не може да каже хомеопатията лекува хикс. Това е нарушение на закона. Може да каже хомеопатията благоприятно повлиява състоянието хикс, но не хомеопатията лекува. Това е нарушение, което много често виждаме. Да не говорим, че по българското законодателство има и член от закона за здравето, който казва, че се забранява всякаква форма на реклама на алтернативни методи за лечение, което, нали, масово не се спазва. Всеки си го рекламира както си желае. Хората, за съжаление, лесно се връзват и резултатите са доста плачевни. Понякога съм виждал хора, които са похарчили буквално хиляди левове, рекорден над 10 000 лева за алтернативно лечение на състояние, което естествено не е излекувано, и след това пациента си идва при нас в клиниката. Тоест масово алтернативните лечители, така да го кажем, не работят по здравна каса, защото здравната каса не поема такова лечение. Тоест това означава, че не е доказано, защото ако е доказано, ще се поема от здравната каса. Пациентите плащат out of pocket, т.е. сами си плащат и положението е, че е много по-финансово изгодно ти да бъдеш алтернативен лечител, отколкото истински научно базиран лекар, който работи с направление. Едно направление, мисля, че вие може ли предположите колко печели лекар от първично направление, от първичен преглед, т.е. ти идваш при мен с направление, аз колко ще спечеля според теб? Не, не. Мисля, че е някъде около 17 лева, т.е. за първичен преглед. Там някъде е, ти отделно имаш, нали, данъци, имаш разходи за програмата, която задължително учиш направление. Т.е. излиза, че реалните ти пари от едно направление, от един първичен преглед е около, грубо казвам, 15 лева. Еми, кажи ми къде за 15 лева, на какво можеш да отидеш? На фризьор можеш ли да отидеш за 15 лева? Трудно в София. Трудно. Водопроводчик да дойде, ония ден дойде в нас водопроводчик, ми взе 2-3 пъти повече от това. Ключар, същата работа. Тоест, ако ти работиш, нали, както е научно базирано с направление по правилата на здравната каса, ти взимаш малко пари. Ако предлагаш алтернативно лечение, идват при тебе по, да го кажем, богати хора, които могат да си позволят да дойдат на частен прием и взимаш доста повече финансови средства. Доста повече говоря. Кои са най-честите залитания на българите по твое наблюдение? Дали това са екстрасенси, врачки, там леене на куршум, лекуване с енергийни кристали и т.н. Ох, това ми е супер тема обърна. Ти знаеш ли коя е гадателката Бими? Бими не. Значи гадателката Бими... Знам Макс Светлина, знам този с катерицата Беатрис, той е много известен. И кой още... Знам и няколко по-сериозни имена, за които искам после да поговорим, като Вера Кочовска, примерно. Да, ще поговорим за нея. Да. Вълшебник Илиан, катерицата Беатрикс. Сега, според мен ти знаеш по-малко популярните. Гадателката Бими има над 60 000 фена във Фейсбук. Това изненадва ли? А тя през Фейсбук ли леко? Да, през Фейсбук гадае. Да. Гадателката Бими има над 300 позитивни отзива в Фейсбук. Гадателката Бими получава средно на публикация над 1000 коментара. Затова трябва да знаете. Проблема знаете ли какъв е? Че гадателката Бими е Фейсбук бот, създаден от нас. Да, това беше миналата. Болени сте. Фейсбук бот, който отговаря с предварително зададени отговори. Тоест, примерно, първата ни публикация, с която избухнахме и ни канеха в няколко предавания миналата година, беше каква е най-голямата грешка в твоя живот? Напиши в коментар грешка и гадателката ще ти отговори.
Ние предварително задаваме 30 отговора, които са спиннати, което означава, че на случайен принцип се избира един от тях, но важат за всички. Това се нарича cold reading, студено четене. Okay. Примерно, най-голямата ти грешка е, че закъсняваш или че не вярваш достатъчно в себе си, че нямаш достатъчно самочувствие. Това са част от 30-те отговора. И винаги завършваме с въпрос: познахме ли? Познахме ли? И почти всички казват, че сме познали. Това се нарича ефект на Форер или ефект на Барнам. Тоест, когато даваш прекалено общо описание, което важи за всеки. Това е също нещо, което се случва при зодиите. Да, астрологията, да. Буквално това ще я да го кажа. Това ще ми следващото решение. Абсолютно. Има такъв реален тест, т.е. учител раздава на 30 ученика описание. То е специално за твоята зодия. Доколко смяташ, че отговаря на теб, над 90% казват, че отговаря за тях, а то е едно и също за абсолютно всички. Да. Зодиите също са абсолютно глупост. Нали? Ако някой смята, че звездите по някакъв начин му влияят, има нужда сериозно да се замисли. Хората ежедневно се откриват. Аз познавам толкова много интелигентни хора, наши колеги и така нататък, които просто ти не можеш да го убедиш, че няма нещо. Аз винаги се сблъскам с този отговор. Аз казвам, това е пълна глупост. Човек казва, абе има нещо. Има нещо. Има нещо. Кое е това? Как си го обясняваш ти това? Има нещо. Ето тъкмо сега ще обърнем разговора към Майкъл Шърмър и към неговата книга The Believing Brain, вярващия мозък. Там е описано много, много важен механизъм, чрез който дори много умни хора вярват в глупости. Той говори не само за гадатели, шарлатани, конспиративни теории, дори и за Бог говори, което е опасна тема, но ще стигнем и до там. Аз съм открит атеист, нали, не се притеснявам да говоря за това. Тоест, има, представи си, че в миналото, твой много далечен прародител в каменната ера си върви по пътя и вижда, че в храстите се шуми нещо. Сега, какво може да направи? Той може да има, примерно, животно, което да го убие в храстите. Той трябва ли да тръгне да бяга или трябва да е спокоен? Ако той тръгне да бяга и има животно, той ще оцелее, спасил се. Това се нарича така наречения true positive резултат, истински положителен резултат. Има опасност, ти реагираш на нея и си спасен. Има обаче и true negative, т.е. когато няма опасност, няма храстите, се движат само заради вятъра и ти бягаш. Т.е. ти си леко параноичен, да го кажем, но оцеляваш. Другото е, обаче най-опасният вариант е когато е false negative, т.е. има животно в храстите, ти не бягаш, правиш грешката и ти умираш, защото животното те натакува и те убива. Т.е. ние, най-грубо казано, сме наследници на хората, които са правили грешка тип true positive. Т.е. са били склонни да вярват в някакви модели, които изглеждат, че крият нещо. Т.е. ние откриваме модели във всякакъв вид случайни данни. Това се нарича пареидолия, между другото. И правейки такъв тип грешка, виждайки някъде модели, където всъщност ги няма, ние в миналото сме оцелявали. Само че сега те ни пречат. Не знам дали го обясних много ясно. Аз искам само да. Това е всъщност и това причината, поради която много хора се страхуват от змии. Защото еволюционно е предано да се страхуваме от змии, пък те са всъщност много назад в класацията на причинени смъртни случаи. Но, примерно, най-големия номер едно за смъртни случаи е, нали, катастрофи, автосвързани происшествия, а пък още не изпитваме панически страх от коли. Има такива хора, но не са много. Докато много хора ги е страх от змии, това е пренесено от предците ни. Еволюционно. Вие направо ми взимате думите. Аз точно това ще да кажа, че наистина от коли няма страх, защото е прекалено скорошно събитие откриването на автомобила. Докато от змии, от паяци, които в България няма как да ни убият, по никакъв начин няма как да ни навредят, ние имаме ужасен, ужасен страх. Да. Това също е предадено еволюционно. Нали? Тук е въпрос, че много хора не вярват в еволюцията, казват най-голямата глупост, че аз не съм произлязал от маймуна, да го кажем, че хората не са произлезли от маймуните, а имат общ прародител. Тоест най-общо казано... Това се бърка много пъти, да. Много пъти. Най-общо казано, ние сме далечни братовчеди, много далечни братовчеди, а не, че маймуната изведнъж е еволюирала в човек. Но, тоест, за да си отговорим на въпроса защо хората вярват в глупости, ние трябва да сме запознати с доста други неща, като например, че еволюцията е механизъм, който действа и е действал в продължение на буквално 10 хиляди до милиони години, в зависимост от вида, който разглеждаме. Така че смятам, че много хора имат, така да го кажем, податливи на магическо мислене. Аз го наричам магическо мислене. Тоест ти вярваш в, да кажем, чудеса, паранормални събития, хора, които имат свръхестествени способности. Можем ли да кажем, че мозъкът ти е свикнал да вярва, защото еволюционно това е по-сигурният начин да оцелееш? Категорично, много добре го каза. Тоест, вярвайки в такива неща, откривайки модели, патърнс, които не съществуват, е било много по-вероятно ти да оставиш поколение и да оцелееш. Survival and reproduction. Горе-долу това е еволюцията. Вярващи по генетичен код. Това е много готино, между другото. Много интересно. Ама искам да те върна малко към медицината и примерно
нали, ясно, хомеопатията е един раз, нали, разклонява се от медицината и тръгва в една посока, но пък имаме едни, така наречените България чекръкчи, напък на английския кариопрактор, с които помагат. Мисъл, по никакъв начин медицината не може да докаже защо се случва, но реално тия хора по някакъв начин и може доктор да иде ти каже от един на чекръкчия. Да. Да, малко тъпо звучи така на български, ама да. Ако доктор ти каже отиди на чекръкчия, не ходи повече да, при този доктор, както и ако ти изпише хомеопатия, просто не ходи при него. Сега, ще влезем отново дълбоко в въпроса. Буквално преди два дни четох за смъртен случай от хиропрактика с любимия ми сайт е sciencebasedmedicine.com. Това са на Стивън Новела е главният, те имат подкаст Skeptics Guide to the Universe. И там един от лекарите, Дейвид Горски, описва случай на точно хиропрактор, който в САЩ ли, в Канада ли беше, прави манипулации върху шилния отдел и буквално убива човека, като прави манипулации. Това има клип, който иска да влезе в Science Based Medicine, да гледа. Не това е заснето, но са заснети подобни манипулации, които буквално е така, шията се прави страшно рязко и бързо назад. Просто е страшно за гледане. Сега, защо това повлиява? Отново ще се върнем към механизма на плацебо ефекта. Те даже се наричат, по-точно се наричат плацебо ефект, те не са един и два. Болката, за разлика от, да кажем, инфаркт на миокарда, кървене от някъде, е изключително субективно възприятие. По време на война има описани случаи, когато хората буквално им откъсват крайниците, продължават да се бият и да ходят. Тоест по някакъв начин механизма, мозъка има механизми, чрез които потиска болката. Това не се ли дължи на отделянето на адреналин в този момент? И адреналин, ендорфини и други биологично активни вещества. Тоест има наука за тези случаи. Категорично има. Да. Категорично има. Тоест плацебо ефекта може и най-вече влияе върху болката. Има дори много важно проучване, което хората трябва да го проверят, когато се дава лекарството налоксон, което блокира ефекта на ендорфините и на други подобни вещества, плацебо ефектът е много по-малък, в някои проучвания дори изчезва. Тоест има реални физиологични промени, които се случват и когато те се блокират с лекарство, те значително намаляват. Ефектът се случва. Много интересно е да отбележим, че плацебо ефектът се влияе от формата на, да кажем, манипулацията или лечението. Тоест има ужасно много проучвания, които показват, че примерно инжекция е по-силен плацебо ефект, отколкото таблетка. Сложно изглеждащи апарати, сложно изглеждащи манипулации имат по-силен плацебо ефект, отколкото просто таблетка или инжекция. Колкото по-сложно изглежда дадена манипулация, между другото и колкото по-авторитетен изглежда лекаря, да кажем, има много по-силен плацебо ефект, ако те лекува професор от София, отколкото селския лекар, който не е излизал от града си, примерно, или от селото си. Всичко това абсолютно има данни за него. Описано е в доста книги, примерно, препоръчвам Бен Голдейкър, Бед Фарма, Бед Сайенс. Но плацебо ефекта се влияе. Когато ти отидеш буквално там и така беше описано в Science Based Medicine, при поредната, понеже той има няколко серии от манипулации при този хиропрактор, при първите две серии нищо не се случва, пациента няма някакво драматично подобрение, но няма и някакво влошаване, отива на трета. При третата вече манипулация на шийния отдел се случва буквално щупване на прешлен при възрастен човек с остеопороза. Естествено, не се реагира адекватно, не се стабилизира шията и съответно бавно се вика линейка, човека умира, сега там се съдят. Но едва ли нещо ще се случи, просто на Запад даже бих казал, че е доста по-силна и сериозна псевдонауката, отколкото в България. Тук е нашите, да го кажем, алтернативни лечители и шарлатани все още прохождат и се учат от американските си колеги. Защото и много спортисти ходят на така наречените кайропрактори, в смисъл големи топ спортисти, все пак в някакъв момент опират и до такъв тип лечение и рехабилитация и лекуване или някакъв тип възстановяване дори. Категорично. Обаче данните ние трябва да ги взимаме от научни проучвания. Това е може би най-важното нещо, което трябва да запомнят хората, слушателите и зрителите в случая. Че нашият личен опит или примера на известни хора е нещо, което е изключително заблуждаващо и с почти никаква научна стойност. Защо? Защото възприятията ни са субективни и защото са много подвластни на така наречените когнитивни заблуди, особено за склонност към потвърждаване. Това е confirmation bias на английски. Да. Тоест ние виждаме, примерно, Новак Джокович отива на някакъв хиропрактор или баячка, той се излекува, след това печели US Open и ние казваме, значи това работи. Обаче не се доказва. Той може да е спечелил не заради
чудодейните способности, а просто защото е Новак Джокович, защото е най-добрият тенисист в света, нали така? Тоест, ние не знаем кое точно е довело до този положителен ефект. Може да е истинския му рехабилитатор, може да е покоя, може да е неговата тренировъчна форма. Ние просто няма как да знаем. За да докажем причинност, т.е. за да докажем кое всъщност е причината за дадено събитие, ние трябва да проведем така наречените рандомизирани клинични изпитвания. Ние може би да загубим сега тук малко публика, но това означава, че за да тестваме дадено лекарство, манипулация или каквото и да е лечение, взимаме група хора, която на случайен принцип разделяме в две групи. Тоест, примерно, ние тук четиримата и още да кажем 200 души, на случайен принцип с компютърен механизъм най-често се разделяме в двете групи. Едната група получава плацебо или така наречената sham manipulation. Sham означава, т.е. изглежда, имитира се, че се прави манипулацията, примерно инжектира се, примерно слага се игла като акупунктура, но самата игла или е дървена и въобще не се забива, или е такава retracting needle, която изглежда. Риско, те не знаят. Това но... е целият ритуал, да. Наподобява нещото, обаче всъщност не се случва това. Така. Другите получават реалното друго, да кажем манипулация, лечение или каквото и да е. Правят се съответните процедури и се проследяват във времето. В определен етап се вижда има ли едната група подобрение спрямо другата група. Не спрямо нищо и не спрямо началното състояние на едната група, а спрямо другата. Защото по този начин разликите ще се дължат само и единствено на специфичните ефекти на манипулацията или на лечението. Плацебо ефекта ще го има и в двете групи, защото буквално, може така да го кажем, всяко лечение е равно на плацебо ефект плюс специфични ефекти. Тоест, всяко, аз ако изпия и вярвам, че това нещо е лечение, то ще има плацебо ефект, но няма да има специфичен ефект. Същото е с хомеопатията. Тя е само неспецифичен плацебо ефект. Докато истинските лекарства, които са доказани, те си имат и плацебо ефект, а си имат и специфични ефекти. Това е много важно. И за да има лекарство разрешение да стигне до масовия пазар, то трябва да мине много стриктни изисквания и проучвания, за да се одобри от регулаторните агенции, за да достигне до масовия пазар. Нещо много, много хубаво казваш ти, което нали, се изяснява тук. Плацебо ефект е нещо напълно реално и научно съществуващо. Това не е мит. Не е мита за плацебо, както много хора казват. Категорично е реално, категорично е реално и се дължи на реални биохимични и молекулярни процеси в мозъка. И ви казах отново, че с лекарството на Луксон, което блокира определени молекули, да го кажем по-разбираемо, да. Плацебо ефекта значително намалява, дори при някои случаи изчезва. Тоест, това е реален ефект, което повечето хора смятам, че не го разбират. Те смятат, че плацебо ефекта е да мислиш позитивно и това е. Да, тежка, аз нищо не мислех, нали, ама то не е нужно. Има, го и, има и друг. Няма навивка. Няма навивка. Да, няма. Те си мислят, че ти трябва да се навиш. Сега ще ми помогнат, сега ще ми помогнат и това е ефекта. Това може да е малка част, но наистина малка част. Друго нещо важно е така наречения regression to the mean. Това трябва да го кажем. Тоест, обикновено хроничните заболявания, а те доста често при хронични заболявания търсят алтернативни лечители, те имат, да го кажем, вариращ код. Да кажем нещо подобно на синусоида. Тоест, ние имаме пик на оплакванията, т.е. стига се до горен етап, т.е. имаме най-много болка и тогава обикновено търсим лечение. Дават ни нещо, което примерно е хомеопатия. Дори да не ни бяха дали хомеопатия, естествената еволюция на събитията е към надолу. Тоест, когато си на пик, естествената еволюция е към средната стойност. Това е регресия към средната стойност. Тоест, търсейки лечение или помощ в най-тежкото си състояние, дори нищо да не се направи, ти в много хронични състояния по естествен път ще стигнеш до средно някакво състояние. Тоест, ти ще усетиш субективно подобрение от най-лошата си болка до средно ниво на болка. Окей. И тук въпросът е как ще си го обясниш, тоест на какво ще. Ще заложиш, че е причината за това нещо. Много хора ще заложат на това, че е хомеопатията, която са взели. Да. Много хора се кълнат, че хомеопатията им помага. Но това е резултат на регресията към средната стойност, която масово не се знае. Тя не се учи в университета. Аз не съм. Това е много учил. Интересно. Да. И за университета ще кажем само нещо много важно, може би доста спортисти ни гледат. Този ефект, който го описах с регресия към средната стойност, е много ясно видим в така нареченото проклятие на корицата на Sports Illustrated. Значи, това е едно от най-известните списания в САЩ за спортисти. Когато спортист известен, нали, отиде на корица на Sports Illustrated, това е ужасно голямо постижение за САЩ, обикновено след това неговите резултати се влошават. И, нали, има мит, че това е проклятието на корицата. Обаче това се обяснява само единствено с регресия към средната стойност. Тоест, ти си постигнал голям успех, защото си в пик на своята кариера, естественият ход е регресия надолу към средната стойност.
Това е много реален феномен и наистина се наблюдава при голяма част от спортистите на корицата на това спортно списание. И явно важи за всички сфери. За абсолютно всички сфери важи. И за всичките, това го казват Кастърс Кърс. В смисъл, ако примерно за спорта е пак, ако всичките анализатори и коментатори кажат, този отбор ще спечели, най-вероятно ще го, нали, ще го кърснат и няма да спечели този отбор. Ама може би е също нещо, което кажеш. Той е толкова, нали, в добра форма отбора, да кажем, че всички мислят, че той ще спечели. Нормално е да падне надолу, нали? И, да не... и затова така го определят като кастърска. Може би така и с връзките. Любовните отношения между мъжа и жената достигат своя пик, но влюбване след това се нормализира. Ти кажеш, не е както преди. Това между другото със сигурност е така. Ако дадем пак примера с Джокович, това означава, че, нали, за да той да се възстанови и да стане толкова добър, трябва само на кайропрактор да ходи, да не прави нищо друго. Точно така. Да не прави масажи, да не взима никакви добавки хранителни и така. Тоест Джокович ще ходи само на кайропрактор без нищо друго. А Федерър ще ходи само на реален лекар. Точно. Ги сравним, ама не само един срещу един, а примерно 100 човека като Джокович срещу 100 човека като Федерер и да видим крайните резултати. Ти спомена официалната медицина и фармацевтика. Има много сериозно мнение между хора, които ние сме срещали и познаваме такива, че всъщност нещо ни лъжат. Винаги нещо ни лъжат. Те, тия лекарства, това е заблуда, това е... Ти като лекар, какво е твоето мнение? Сега, има митове и истини за фармаиндустрията. Да. Първият абсолютен мит е, че някой от нас крие лекарството за рака, каквото и да означава това. Първо, няма едно лекарство за рака. Има над 100 вида онкологични заболявания и всяко от тях има своите характерни особености. Така че лекарство за рака, ако някой ви говори, че лекува всичко, 100% шарлатани или нищо не разбира. Защото и рака не е едно нещо. Точно така. Рака е множество видове заболявания. Има огромна разлика между, примерно, рак на мозъка, левкемия, което е кръвен рак, най-общо казано, и, примерно, рак на дебелото черво. Огромна разлика. Просто лечението им е коренно различно. И, съответно, когато ние чуем такива хубави и обещания, които веднага ни грабват, ние сме склонни да им се... защото ние сме склонни да се поддадем, защото ние всички искаме това да е истина. Ли? Искаме някой да дойде, да е против официалната медицина, да каже, аз мога да ви излекувам. Звучи супер, нали? Звучи като филм буквално. Някой, който е гений, който в гаража си работи и е изобретил лекарство, което огромни компании, които имат, нали, милиарди на разположение, не могат да го направят. Обаче това просто не е възможно по множество причини. Обаче да се върнем на въпрос, после ще стигнем и защо това е невъзможно. Тоест, първият мит е, че някой ни крие лекарството, защото иска да ни държи хронично болни, е абсолютна глупост. Самите фирми са в жестока конкуренция помежду си, просто го повярвайте. Тоест, за дадено заболяване, ако има 3-4 фирми, които да се конкурират с сходни лекарства, между тях съществува жестока конкуренция на всички нива. Ако някоя фирма направи пробив и го крие, има риска някоя друга фирма, която разработва същите неща в същото заболяване, да я изпревари и тогава да вземе целия пазар. Тоест, първо това трябва да го разберете. Има огромна конкуренция между фирмите. Само за секунда да те спра, да ти ударя с една контра тук лекичка, но не си ли съгласен, че малко или много бизнеса на тези хора е да ни убеди, че колкото, дори най-малкото, айде така да го кажем, дори най-малката болещица, дори най-малкото на разположение трябва задължително да значи купуване на хапче, купуване на сиропче, пръскалки за носа и така нататък. Това въобще не е контра на мен. Аз ще да стигна до там, че има разширяване на индикациите за лечение. Това ще да стигна до там. Но първо да кажем мита, че никой не крие от нас лекарства. Сега, разработването на лекарствени продукти е изключително сложен процес. Между другото, аз в момента пиша книга, която много бавно, но съвсем наскоро писах тази глава за разработване на нови лекарства. Значи, за да стигне едно лекарство от идеята до пазара, мисля, че са някакви стотици милиони и даже може и милиард да стигнат в генни терапии и така нататък. Къде отиват всички тия пари? Първо да видим. Регулаторните агенции изискват данни, които са предклинични, т.е. на, да го кажем, модели с животни и модели на клетъчни култури, първо за безопасност, след това три фази на изпитвания с хора и след одобрението има и четвърта фаза. За всички тия неща отиват страшно много пари, за да се изпълнят изискванията на регулатора. Освен това, шанса едно лекарство наистина да е ефективно и достигне до пазара става все по-малък. Тоест, да кажем, ако има 10 лекарства, които започват да се разработват, едно примерно ще стигне до пазара. Останалите 9 са фейлиър, т.е. няма да стигнат. Тоест, фармацевтичните компании, като разбира се търговски дружества, имат основна цел да печелят пари. Когато те имат, да го кажем, блокбъстър дръг, т.е. много успешно лекарство, те разбира се, че си избиват парите за това. Те за това работят и след това част от тях се инвестират
в разработването на други лекарства, за да продължи по този начин цикла. Аз в никакъв случай не съм голям защитник на фармацевтичните компании, но ние трябва да представим ясно какъв е техния механизъм. Тоест, за да имаме нови лекарства, както например сега в последните години са съвсем нови лекарствата за хроничен хепатит С. В момента на практика всеки, който има хроничен хепатит С, ще бъде излекуван. Преди 5-10 години не беше така. Аз когато започвах в клиниката, лекувахме хепатит С по съвсем друг начин, отколкото сега. Сега буквално за да кажем 8 до 12 седмици, човек, който е без цироза, е почти гарантирано над 96% успеваемост на лечението. За да се стигне до такова лекарство, което сигурно е блокбъстър дръг, фирмата е вложила много и естествено сега цените са страшно високи. Това е друг въпрос, това е етичен въпрос. Но не е въпрос, нали, който е конспиративен. То е ясно е, че фармацевтичните фирми искат да максимизират печалбата. То не сме ли и всички така? Тоест, като някой каже лекарите, примерно скоро една жена каза, лекарите са търговци. Лекарите, първо, като всеки друг човек, трябва да получават достойно заплащане за своя труд, който в България не е особено добре оценен. Така че, горе-долу, сега ще обясня и за разширяването на индикациите, ще обясня и къде наистина може да има, да го кажем, нечиста игра на фармацевтичните компании, но не е на местата, където повечето хора смятат. Примерно, много важно е влиянието им върху лекарите. Аз бих се притеснял много повече за това, за влиянието на фармацевтичните фирми и фармацевтичните представители върху лекарите. Тоест, Това се свързва с това, което ти казваш. Не ви плащат достатъчно на лекарите. Да сключва се някакъв договор с фармацевтична компания, за да изкарат повече пари. Може би цялата схема е вързана по този начин. Официален договор обикновено няма, но има, да го кажем, механизми, които действат негласно. Тоест, примерно, ние ще платим участието на националната конференция, да кажем, и нищо повече. В смисъл, лекарът не е идиот. Лекарът знае, че са му платили националната конференция. И той съзнателно или несъзнателно започва да изписва повече от лекарствата на съответната компания. Това, между другото, също е много добре документирано. Даже буквално преди да дойда спорих с една колега специално за това. Тя казва, тя е общо практикуващ лекар, тя казва, ама на мен нали, доста често ми дават неща, обаче аз не се влияя от тия неща. Нищо подобно. Има проучвания, които казват, че дори да ти дадат една вода, една химикалка, това създава в те психологически механизъм, който се нарича реципрочност. Той е описан в книгата на Чалдини Influence. Ако не сте я чели, прочетете я. Okay. Когато някой ти даде нещо, ти чувстваш буквално психичната зависимост да му се отплатиш по някакъв начин. И няма супер голямо значение дали е съвсем малко или е голямо. Защо? Ако не, това пак е еволюционно базирано. Ако ти не му се отплатиш, ти си някакъв джърк, ти си някакъв нали, гадняр, който въобще не се отплаща и не оценява какво са направили хората за теб. А как ние можем да се оплатим на фармацевтичните фирми, като изписваме техните лекарства? И затова в САЩ има една организация, която за съжаление няма в България. Тя се казва No Free Lunch, няма безплатен обяд. Тоест там лекарите и студентите, които са в нея, пропагандират, не ползвайте и не се поддавайте на тези тактики на фармакомпаниите. Те със сигурност съществуват. Аз между другото, откакто съм член на Fibro или откакто вече ние се разраснахме, аз не ходя по конференции, т.е. не ме спонсорят фармацевтични фирми и също така не ходя на разни фирмени презентации. Обикновено те се провеждат в някакви хотели, примерно на Боровец, на Пампорово. Говорят се общи приказки като цяло. Примерно аз, когато те кажа, че представяме лекарството Хикс, аз буквално за 10 минути мога да намеря статиите, които са публикували за лекарството Хикс в престижни научни списания, да ги прочита и да знам, да не кажа повече от хората, които ще посетят самото събитие. Самото събитие се посещава за ядене и за пиене от повечето хора. Смяташ ли, че има обаче и много лекари, които искрено вярват в това, че това е по-доброто лекарство, което се изписва заради всичко, което им се казва, когато дойде дадения агент на фармацевтичната компания и каже, окей, това е новото кремче за сърбеж, примерно. То е много по-добро от старото, защото е на биоснова, еди какво си, еди що си. Ти нямаш цялата информация на света, получаваш конкретно сбитата информация за този продукт и ти чисто сърдечно си казваш, защо да не го изпиша на пациента, като това всъщност е много добро, това е хубаво. Със сигурност има такива лекари, които приемат за абсолютно чиста монета нещата, които им го казват фармацевтичните представители. Обаче, мисля, че процентът е сравнително малък, защото първо пак ви казвам, има огромна конкуренция и много представители за едно и също заболяване посещават лекарите. Тоест не е да дойде само един човек и ти да няма с кого да го сравниш. Има буквална конкуренция. Едните изтъкват недостатъците на другите и показват само своите предимства. Това е част от играта, да го кажем. Тоест, хора, които просто да им кажеш това е най-доброто лекарство, ето данните и те веднага да го приемат, много малко, вероятно, поне според мен.
Само да кажем, като споменаха преди малко рак, ние малко пропуснахме, почти мина ноември месец, но ноември месец е международния месец за борба с рака на тестисите, така че да има awareness, да знаят хората, да се преглеждат. Октомври месец беше за превенция на рак на гърдата, така че и жените да се прегледат. Да. Мисля, че е важно послание да използваме на тази нашата платформа, да го кажем това. Тук като сме на медицинската тема, може да продължиме. Нещо, което често се чува, искат да ни държат болни, разболяват ни. Свински грип, маймунски грип, не знам си какъв грип. Искат да намалят, искат, тук това прераства много, то стига до иска да намалят населението на земята и така нататък, но кажи ми твоите добре, мисли. Добре, да започнем сега от първо най-абсурдните теории, конспиративни, като chemtrails, примерно. Това е, нали, най-абсурдното, пръскат ни от въздуха. Това е много, много сериозна тема. Сега много сега хора са наострили са ушите. Да, така, хора, сега, chemtrails, първо. С такива следи, които оставят самолетите, се дължат на два механизма. Следите се наричат също contrails. Това са от кондензация следи. Okay. Кондензацията е реален физичен процес, който се случва в резултат, да го кажем, на замръзване на вода на определена височина, която зависи както от височината, от температурата, от скоростта на самолета, от много неща. Такива следи са описвани още по времето на Втората световна война, където има снимки на самолети, буквално от 40-те години, когато още тогава ли имало chemtrails по време на Втората световна война и тази конспирация се затвърждава в няколко поколения напред и до днен днешен, така ли? Тоест, за какво би казал на хората, които казват някои самолети оставят, други не? Ето точно това им казвам, че оставянето на следи зависи от условията, от температура, от височина, на която лети самолета и от скорост, може би. Тоест, вие няма как, гледайки от тук, да прецените каква е скоростта или каква е температурата във въздуха. Абе, най-малкото е това като зимно време, като запалите колата, нали, това отзад, което то не пуши, то не излизат някакъв химикал отзад, просто има кондензация и излиза пара от ауспуха. Това много често може да го видите, като стане студено времето. И ако е много студено, това наистина може да кристализира и съответно точно да се вижда. Да. И другия въпрос е, вие представяте ли си колко малумен начин е това за влияние върху населението? Защо не сложат нещо във водата? Ние сега всички тук, нали, пием и това вода. И това го има. Ще стигнем и до това. Ама, нали, ако chemtrails бяха реални, това ще е най-неефективният начин. Освен че, нали, те се разпръскват, уж се разпръскват на много голяма височина и примерно до нас стигат в някакви минимални концентрации, ако въобще стига нещо. Второ, колко пилоти и авиодиспетчери трябва да участват в тази конспирация? Мисля, че това е по-убедителната част като обяснение за много хора, че да, нещо такова, за да се случи, ти трябва да имаш гигантски заговор. Той е наистина огромен. И това са много мултинационални компании. Сега те биха казали, военните са. Не са всички, това са военните, това са обучени пилоти, но тая игра може да се играе до безкрай, тя е спирала реално. Ама чак сега, във всички страни на света ли военните са се събрали и са решили да така обгазяват населението? Това, вие представяте ли сте, има такива дребни неща, не могат да се разберат страните, а пък ще се разберат всички за chemtrails да пускат. Докато сме на chemtrails, има теория, че всъщност това са малки частици, които остават във въздуха достатъчно дълго, за да се нагрява атмосферата повече. Мисля, че какви частици бяха. Знаеш ли го това? Не. Ти си много конспиративен стан. Има такива опити, това се нарича геоинжиниринг, в които да се спре, да го кажем, или поне да се намали глобалното затопляне, климатичните промени, но те са в изключително ранен стадий. И естествено, конспиратиците, феновете на такива теории казват, ето, те правят опити, нали, военните, обаче всъщност това е, да го кажем, съвсем начална форма на експеримент, който цели намаляване на климатичните промени, които между другото са напълно реални и такива скептици има. Но да кажем, специално за chemtrails, не се плашете, това е изключително неефективен и глупав начин. Не може толкова много пилоти да са в играта и никой да не е излязъл и да е спечелил веднага слава. Вие представяте ли си, излиза някой пилот и казва, има chemtrails, аз участвам в това, а той ще стане личност на годината, не си ли го представяте това? Най-малко ще го гледаме при Джо Роган 100%. Има и друго за пилотите, ама по-късно на там ще отидем. Ама, докато ще сме на медицината, ти какво мислиш за лечението с марихуана? Ох, това ми е любима тема и тук може би ще сме на различно мнение. Видях, че Димитър Карагегов ви е гостувал. Да, но да, голям наш приятел. Да, аз съм против легализацията, вие най-вероятно сте за. Ние сме за. Да, обаче сега, първо моите мотиви. Има според мен два аспекта този проблем. Първият е политически или да го кажем либертариански. Тоест, да, човека казва, аз имам свобода да правя каквото си искам, да си вредя, да правя, нали, вие не може да ми забраните нищо. Аз този аспект го разбирам и, нали, и не споря за него. Тоест, не бих се намесил в личните свободи. Затова не съм спорил нито с Димитър Карагегов, ние с него имахме дебат в нашия подкаст,
нито... Това трябва да се гледа, ще оставим линк като цяло, за да казваме към всичко, което българското рационално общество прави. Подкаст, страница, YouTube канал, доста неща са. Абсолютно, благодаря, за което той беше викнал, ние бяхме нали, двама, аз и Габриел, това не беше срещу, но така да го кажем, от другата страна бяха Димитър Карагегов и доктор Ервин Иванов, да, които бяха за легализацията. Втория аспект, който обаче почти никой не разбира, е медицинския аспект. Okay. Почти никой не го разбира. Сега, марихуаната има своите нежелани ефекти. Това трябва хората да са напълно наясно. И те са много по-силно изразени при млади хора до 25 години, на които да го кажем... Това е нещо, което не. Карагелов каза и при не. Нас. Това е нещо, което според мен той не би отрекал, че той има негативни ефекти. Той не го отрича, но това, което беше една от основните ми тези, е, че повечето хора, които пушат марихуана, не са на нивото на Карагелов. Не са толкова запознати с това. Със сигурност. Не са толкова отговорни като него. И те не знаят какво могат да се причинят. Аз ви питам вас като едно предизвикателство. Вие можете ли да ми изброите някои неща, които могат да са негативни последици от пушенето на марихуана при едно момче на 18 години, примерно? Веднага ти ги казвам спрямо моя житейски опит. Ставаш много по-мързелив, трудно се мотивираш, ставаш много по-сънлив. Най-малкото това, което може да отключи психични заболявания, според мен, което. Това също. И то не говорим сега за нещо. Може да отключи. Не, най-малкото това според мен, може би е първо. Това е първото нещо, което трябва да се каже. Според мен, най-малкото, което може да отключи, е някакъв тип депресия, според мен. Най-малкото. Аз спрях да пуша, защото почнах да параноясвам много. Аз много път съм го казвал това в този подкаст. Аз не пуша вече много години, но в периода 15-24-5 пушех много, едни 10 години имам като пушач, аз съм на 32-7 години някъде не съм пушил вече. Но аз спрях да пуша, защото в един момент интровертната ми страна толкова силно се активираше от трева и толкова забивах в едни такива самоанализи и мисли и дори параноични състояния в лека форма, разбира се, че нямаше красота за мен в този експириенс по никакъв начин. Ами ние познаваме и хора, които пък им отключиме паника атака и марихуаната. Смисъл. Със сигурност. Не става въпрос, пушиш и получаваш паника атака, получаваш натрупване. Натрупване, да. Смисъл след 2 седмици, след 3 седмици, по-още продължаваш да получаваш паника атаки. Да, аз даже точно това иска да отбележа, че ти първо да започна да казвам мързел някакви такива неща, ама те медицински трудно могат да се измерят. Обаче психоза и шизофрения категорично има повишен риск. И сега тук въпросът е, това пак е сложен медицински въпрос, който наистина малко хора го разбират, но можем ли да кажем, че тревата причинява психоза и шизофрения? И въпросът дори какво означава нещо да причинява нещо? Аз в книгата точно това се опитах да обясня, че в медицински смисъл или в епидемиологичен смисъл нещо да причинява друго нещо означава, че повишава риска за възникването му. Окей, да. И то е категорично, че повишава риска за възникване на психоза и на шизофрения, особено при хора, които имат генетична предразположеност, т.е. имат близки хора. Нали, някой ще каже, аз нямам близки хора с шизофрения. Хубаво, рискът ти е по-малък, но не е нула. В никакъв случай не е нула. И също така, това са нали, само най-важните. Повишен риск от ПТП-та, когато караш напушен. Безспорно. Това е... Мисля, че при определени хора това може да се случи, ама не съм сигурен това, че толкова... Някои хора карат много добре на марихуана. Аз мисля, че марихуаната по-скоро те е концентрира, отколкото да те... Това пак е много субективно според мен. Не, това даже Карагегов го призна, че наистина той казва, че никога не препоръчва да се кара напушен. Okay. Според мен е най-голем... Да, изкажи си, ще ти кажа нещо, което си мисля. Има и други, които са по-малко известни като дереализация. Това е нещо отвратително. Има да сме хора, които след подкаста ни писаха, че над година се лекуват за такива неща. Просто има неща, нали, които, да го кажем, примерно Иван от Люлин на 18 години не е и чувал, че може да се случи такова нещо. И когато се случи, даже това ми е може би най-важният аргумент, когато се случи, той ще бъде в тежест на нашата здравеопазна система, която за съжаление за момента е солидарна. Ако не беше солидарна, ако той си имаше частна партия, аз нямаше да съм против легализацията. И това съм го казвал на либертарианците, те казват, ама ти си тогава против системата, а не против марихуаната. Хубаво може, обаче в момента това нещо ще доведе до тежест на системата. И те веднага ме контрират, ама той, примерно, с затлъстяване хората, алкохолиците и така нататък. Така е, съгласен съм и те са в тежест на системата, но аз, да не вкарваме още едно нещо, което е в тежест. Бих казал две неща. Едното е, че може би логиката, моята логика за марихуаната специално е, че няма как, според мен, не е логично алкохола, цигарите да бъдат легални и да бъдат на пазара, като това са много, много, много по-сериозни рискови фактори носят тия неща, а тревата да бъде нелегална. Още повече, демиджа, който нанася криминализацията на марихуаната върху млади хора, които са задържани всяка година, е нещо много страшно.
много животи буквално се разбиват за една цигара. Карагегов, ти си му гледал лекцията в ТЕД, която за мен е страхотна, защото той това изнася като главна теза. Безумно е да имаш годишно там 2000 и колко човека задържани за марихуана, които след това имат присъди, дела, които имат досиета, които след това не могат да си намерят нормална работа, защото той е пушил една цигара марихуана. Това е проблема. Аз съм за рисковите фактори. Абсолютно съм. Изпитал съм ги на гърба си. Всичко това, не всичко, но някои от нещата, които казваш. Алкохол обаче има много повече рискови фактори и е легален. Цигарите да не говорим. Другото нещо, което е много интересно, е, че има много хора, на които марихуаната помага, които имат осложнения, болезнени състояния, раково болни и така нататък. И това е нещо, което е доказано и ще съгласиш според мене. Няма да се съглася. Първо да започна едно по едно. Само да попитам, защото точно на темата за психичните заболявания, само да затвориме. До каква степен намалява шанса след 25 години, нали, тия рискови фактори да се увеличават? Това е много трудно да се каже до каква степен намалява риска, но след 25 е повече, по-спокойно може да човек да пуши. Не че естествено го препоръчвам, но на 25 години, да кажем, мозъка не е чак толкова податлив, да го кажем, на марихуаната. Сега, откъде да започна? Първо, това, което казваш за делата, това е част от политическия аспект, който често казано мен абсолютно не ме вълнува. Политически аспект не ме вълнува, въпреки че аз даже мога да... Но си съгласен, че много хора има провалени животи, но не съм сигурен, че са толкова много. Даже това е естествено анекдотичен пример, но бяха хванали, даже аз го бях пуснал в нашата група Обратно в реалността. Аз съм от Благоевград, в местния вестник бяха хванали буквално с марихуана и амфети в заведение. Почва да се пуши пред всички, някой вика полицията, идва полицията, хваща ги с в туалетната марихуана, амфети. И каква според вас е присъдата? Нищо. Условна. Условна с изпитателен срок. Не само за марихуана, но и за амфети. Тоест, другия ми довод към Карагейгов е, че на теория всичко звучи супер. Тоест, ще има закони, те ще се спазват. Ама ние живеем в България. Законите и в момента не се спазват. Дайте да влезем в реалността. Ако имаше реален контрол, хубаво. Аз нямаше да съм толкова против, но в България няма реален контрол. И в момента, нали, уж има контрол за алкохола, за да не караш пиво, да не се продава на деца. Но то пак се случва. Тоест, какво като има някакъв закон? Не е ли така? Вие не сте ли съгласни с това, че едно е на теория, друго е на практика? В принцип е така, и ни 100-200 лева правят всеки проблеми. Абсолютно. Това е ясно, ама... Така, но аз пак казвам, имам много приятели, които израствайки заедно с мене, видях как точно заради една цигара нещата им се усложниха много и на тях и на семействата им. И дори това да е единствената мотивация да се легализира, аз бих го подкрепил това нещо. Да се декриминализира. Да се декриминализира. Това е друго. Това е друго. Това е по-точният термин. Това е друго. Да. Те са различни неща. Декриминализация означава да не биваш осъждан, докато легализация вече е абсолютно свободно, нали, да можеш да си пушиш. Декриминализация е това, което търсиме. С това съм по-съгласен. Тук си да. Тук съм горе-долу, да. Горе-долу за рационалното общество е много пак, така че ние сме окей. Горе-долу съм да за декриминализация, но за легализация съм против. Сега, да видим и другия аспект, който ти каза, че помагат за нещо. Ти можеш да ми кажеш за какво помагат? Доколкото съм чел, облекчават болката много. Аз не знам за такива убедителни данни за облегчаване на хронична болка. Има доста метаанализи, които са меко казано неубедителни. Меко казано неубедителни. Разберете, че ние когато правихме дебата, аз включително и за сега съм се подготвил, защото знам, че ще ме питате за такова нещо. Специално за хронична болка нещата са неубедителни. Не казвам, че няма. Има позитивни проучвания, но има и негативни. Тоест като цяло mixed results, да го кажем по този начин. Тоест, със сигурност първата индикация не е хронична болка. Обикновено казват епилепсия. На първо място обикновено. Обаче под епилепсия те разбират има едно лекарство, което е одобрено, то се нарича Епидиолекс. Одобрено е за два много редки синдрома, които са епилептични при деца. Те са Ленокс, Гасто и Драве. Повечето от вашите зрители никога не са ги чували, няма повече да ги чуят. Те са при деца, са много тежки. Много, много тежки. Буквално в миналата седмица излезе проучване, анализ на данните за Епидиолекс за тези две, където се вижда, че 60% от участниците, които са били в това проучване за доказване на ефективност на Епидиолекс, което се базира на един от компонентите на марихуаната, са приемали и друго лекарство, което е за епилепсия. Тоест, излиза, че ние не знаем дали или вече не е много сигурно дали ефектът е от Епидиолекс или от другото лекарство. 60% са приемали и второ лекарство. Тоест, вече има и съмнения дори и за тази индикация. И това излезе, между другото, в сайт, който е за легализация на марихуаната. Не е някакви противници, нали, в Cannabis Analytica или нещо подобно излезе. Тоест, дори основната им индикация, където имат одобрено лекарство, може би единственото Epidiolex, и там вече започват да имат съмнения. Даже последното изречение в това проучване е, че
Този резултат може да има сериозно отражение върху политиката на FDA и на Американската администрация по храните и лекарствата за продължаване да бъде на пазара това лекарство. Но FDA не е ли като цяло доста компрометирана организация? О, не, не бих казал. FDA даже бих казал, че е най-стрикната. Тя иска резултати от две независими проучвания за одобряване. FDA бих казал, че трябва да е талон, към който нашите регулаторни агенции трябва да се стремят и те се стремят. Според мен, но не съм убеден дали успяват. Тоест, за хронична болка, според мен, доказателството за неубедителни, за епилепсия, за два много редки епилептични синдрома, вече бих казал, че са компрометирани, някой може да ми обори, но да види проучването, което е буквално от последната седмица. За какво друго казват? Да, най-честото, което се използва е при химиотерапия за повръщане. С това съм съгласен, въпреки че има лекарства, които са точно за това, против повръщане след химиотерапия, които са по-ефективни от марихуаната. Как се казват, аз сега не знам точния медицински термин, бях гледал едно много, много впечатляващо видео в YouTube на човек, който имаше синдром, в който той не може да контролира частите на тялото си, имаше като нервни тикове, не знам точно името на синдрома. Мисля, че някаква форма... Да, мисля, че е това. И след като той не беше цигара, той прие някаква друга форма на THC, която CBD, по-скоро може CBD. От CBD oil? CBD oil, да. Okay, да. Което между другото е легално и в България, доколкото знам. Да, при определени условия, да. Видимо, човек се отпусна и успокои много сериозно и близките му казаха, то беше като малко филмче в YouTube, че с други лекарства почти не постигат отново, този ефект. Как може да си сигурен, че това не е плацебо ефект? Че това няма как да си сигурен. Това се показва единствено при проучвания и това е най-важното, което трябва да запомнят. Личният опит, ви казах, е много заблуждаващ. Да, съгласен. Вижте проучванията. Има ли проучвания? Защо производителите, пак ще влезат конспиративни теории, но защо производителите не влезат в този бизнес? Ако нали CBD или марихуаната като цяло беше супер ефективна, защо повечето фармацевтични фирми много не са вътре? Хора по света влизат в този но бизнес. Но не и фармацевтичните фирми, нали така? Да ти кажа честно, онзи ден гледах един подкаст с Бирил от Cypress Hill групата, който е много сериозен производител в момента на легална марихуана в Лос-Анджелис, който каза, че най-голямата опасност за новите легални производители е, че идват корпорациите. Това каза той. Купуват земя и искат много фармацевтични компании да влязат в този бизнес, защото го намират като много сериозна ниша. Въпросът обаче е дали е под формата на лекарство или под формата на хранителна добавка, което отново е доста важен това въпрос. Знам, да. Това е много важен въпрос, защото едните почти не са контролирани, особено в САЩ. Там не е нужно да се доказва ефективност и безопасност, само ако има сигнал, че е опасно, тогава се разследва. Това е много важно да се разбере. Имам идея. Да направим дебат за 2200 с Кара Гегов. Аз си мислих преди малко също. И с Стефан. Той ще е различен от дебата, който сте имали при вас, защото ние сме изключително... Да, ние не сме лоши като медиатори, защото ние не знаем. Ние реално това ниво. Ние не знаем. Вие сте малко баясто ваше. Абсолютно. Еми, сол сме. Аз, нали така, аз не пуша от години вече. Цецо много рядко, а пък за Фил даже няма да говоря. Да, той просто е скучен човек. Ти смяташ ли, че човек, който не пуши, е скучен? Не, изобщо. Аз значи трябва да съм много скучен. Но според мен това е готин дебат. Искам само тук да довършим темата. Ти каза, че няма достатъчно тестове, експерименти и проучвания на темата за лечебната марихуана и така нататък. Защо няма такива? Сега те казват, че защото нали, е в категория 1, т.е. такава, която по, да го кажем, е забранена и по-трудно се правят. Затова също не съм съвсем убеден, защото има публикации, но те са отново на много ранен етап. Микрофона само да те помоля да те хващам. Да, на много, много ранен етап са те. Тоест, те са фаза 1 при животни или в клетъчни култури или при съвсем малък брой пациенти. Тоест, да го кажем, ако пътя е няколко години, докато се стигне до съответния лечебен продукт, те са съвсем на старта. И това, което на мен не ми харесва, е, че те взимат предварителни данни, изключително предварителни данни и ги екстраполират все едно. Това е абсолютно доказан ефект, което не е така. Show me the data, нали? Покажете ми данните и ще съглася. Аз съм човек, който като види публикацията и млъквам. Това е. Новата тенденция е въпреки. Покажете му публикацията. Покажете ми публикацията. Сигурен съм, че обаче някъде в коментарите ще се появи човек с 12 линка, които са постени и ще каже, ето, ние ще ти пратим епизода да следиш отдолу. Обаче, хората, които ще ми публикуват от сега, си казвам изискванията. Рандомизирано, двойно слабо проучване, плацебо контролирано. Това е хубаво, че го казваш. Да, за да не ми пратите в мишка се подобри движението на опашката. Да, защото това няма да го приема. Сега като кажеш тия експерименти, новата тенденция в медицината е антиейджинга. И са много препарати такива, те малко и там не е ясно. Аз се опитвам, много харесвам този пич Дейвид Синклер, който на това пъти вече гостува на Джо Роган, ама
готино ми е да слушам за тия неща, обаче някак си все още не мога. Той не е много крайен към... Ох, антиейджинга, между другото е, да го кажем, е реална ниша, която в бъдеще може да се развие, но отново е на прекалено ранен етап, според мен. Тоест, отново спекулациите са повече, отколкото реалните данни. Меко казано, да го кажем така. Примерно, човече, няма надежда в тебе за нищо, разбираш ли, само тъмнина. Няма. Но другото е много по-опасно, да приемем нещо, което не е доказано, да си харчим парите или да имаме потенциалните странични ефекти, е много по-лошо, отколкото да си скептичен като мен. Има един Рей Курцвайл, сигурно го знаете, футуролог, той взима по 60 добавки на ден. Мисля, че ще доживее сингулярност, където ще живее. Сингуларите ще се случи 2045 година. И той смята, че го доживее, според мен няма да го доживее, може да се хванем на бас с някой, ако смята така, но аз съм против, да го кажем, така наречените неподплатени спекулации. Ако, примерно, някой ми даде данните, аз съм склонен да си променя мнението. Това, между другото, е разликата между мен и много други хора, които, каквото и да им покажеш, антиваксери, хомеопатите, няма си променят мнението. Ако ти ми покажеш, че CBD oil при двойно слабо плацебо контролирано проучване при над 100 човека в двете групи има ефект, веднага си променя мнението. Честно ви казвам, покажи ми го това проучване, променям си мнението. Предизвикателството отправено. Да. Аз имам въпрос за свинския грип, птичия грип и всички тия масови паники. Все още сме на вълна болести. Има толкова много неща. Супер, че си ни на гости. Отварят се толкова много теми. Просто наистина. Така е хубаво. Даже доцент Мангаров ни беше гост в нашия подкаст буквално преди 2 седмици. Той е изключително умен човек и него антиваксерите много го мразят, защото винаги аз се изказва адекватно и против тях. Сега, да кажем грипа. Грипа е вирус, който много лесно може да мутира. Това е важно да го знаят хората. Тоест, изключително лесно може да придобие нови гени и да промени свойствата си. Има испански грип, който е бил 18-19 година в края на Първата световна война, от който са умряли много повече хора, отколкото от самата война. Това е важно да го знаете. Този грип, за щастие, повече не се е повторил в такава тежест, но отново имало епидемии, мисля, че 57, 68 и още няколко епидемии в различни щамове. И те си циркулират. Тоест имаме си сезонен грип, нали, който си е буквално всяка година, януари-февруари. Имаме си епизодично епидемии от грип. Те се случват и до голяма степен са, да го кажем, неизбежни, които са свързани с много голямата изменчивост и мутации на вируса. Затова даже... От какво идват мутациите на вируса? Ох, това е доста сложен въпрос. Тоест вируса като, да го кажем, частица, защото то не е жива форма на живот, т.е. той влиза в клетката, има, да го кажем, геном, т.е. има два вида вируси, ДНК и РНК вирус, т.е. може да е само един, или е само ДНК, или само РНК вирус, грипа е само РНК вирус, т.е. много лесно може чрез, да го кажем, рекомбинация да придобие нови гени, които да променят функциите му и много лесно да се разпространява. Сега този, който беше птичия грип, той между другото... От него умряха, между другото, сравнително малко хора, които бяха предимно в Китай и Хонг-Конг. И защо според вас умряха предимно малко? Защото той не се разпространява от човек на човек. Той се разпространяваше от мъртви птици на хора, които са били в близост с тях. Ако той беше мутирал да се разпространява от човек на човек, щеше да стане пандемия, поне според мен, което щеше да доведе до много смъртни случаи. Грипа, между другото, е опасно заболяване. Това хората не могат да го разберат. Те си мислят, нещо, ще си вдигна температурата, ще почмъркам. Първо, това според мен не е грип, защото има разлика между грип, който си е истинския вирус грип, за който си има кръвни изследвания и се доказва, че това е грип. И други грипоподобни вируси, които протичат най-общо казвам като настинка. Те са парагрипни, риновируси, така нататък и така нататък. Тоест хората, ако хванат някакъв друг вирус, който не е толкова опасен, мислят, това е грип. Самата дума грип означава, че те сграбчва и те вкарва на легло буквално за няколко часа. Ти има болите всичко, температура много висока. Това е грип. При някои хора осложненията на грип са много сериозни. Опасни са осложненията на грипа. Може да има хеморагична пневмония, може да има бактериална пневмония, може да има неврологични осложнения, може да има дългосрочни осложнения. Много редки, примерно синдром на Гилен-Баре, това е много рядко, но може да има безкрайно много осложнения. Грипната ваксина, тя не е задължителна, това е важно да го подчертаем. Всяка година се прави горе-долу по това време, даже препоръчвам на хората да си направят грипна ваксина. Нейната успеваемост в сравнение с другите ваксини е по-ниска, точно заради изменчивостта на грипа. И т.е. тя е срещу определени щамове, които се прогнозират предварително, кои ще бъдат. Колкото по-добри са прогнозите, толкова по-голяма е защитата. Колкото повече хора са се вакцинирали, толкова по-голяма е защитата в така наречения колективен имунитет. Това много хора не могат да го разберат и затова антиваксерите са опасни не само за децата си, за себе си, а и за цялото общество. Ще стигнем до там, но първо обясни ни, има ли заговор
да ни тровят с създаване на научни щамове, изкуствено създадени щамове на грипове, които се разпространяват сред населението, за да ни изтровят. Да, това е интересна теория. Между другото, според мен не е невъзможно да се направи това, но е много малко вероятно, защото от такива щамове могат да умрат всички. Ние реално нямаме, да го кажем, свръхефективно лекарство срещу грипа. Има няколко... Тоест, риска би бил твърде голям, за да се приложи практически това? Ако се използва като биотероризъм, предполагам, че е възможно, но който го създаде, сам рискува. Има една книга на Стивен Кинг, The Stand. Ако сте я чували, там подобно нещо се случва, където умира ужасно голяма част от населението. Тоест, като биоръжие, аз лично бих се оплашил, но някой съзнателно да го прави, не. И защо не? Защото грипа не е хронично заболяване. Тоест той минава и отминава при повечето хора сравнително леко. Тоест и отминава без лекарства. Тоест те защо да ни отровят? Няма да ни продават лекарства за грип, които на този етап не съществуват свръхефективни лекарства за грипа. Защо да го правят? И отново, кой го прави и къде го прави? В България ли го прави или в глобалния свят? Има доста теории, че в много лаборатории в Канада, примерно, или в Индия, специални лаборатории са създадени изцяло за разработване на изкуствени грипове, които в момента, в който могат да се контролират, да бъдат разпространявани, точно за да излезе лекарство. Неща, които са строго контролирани. Има ли някаква логика в това или е сценарий на всичко? Според мен категорично няма такава логика. Няма как да излезе лекарство. То, ако имаше лекарство, още сега щеше да излезе и за сегашния си грип, който отново щеше да генерира ужасно много приходи. Има ужасно много. Да кажем, смисъл това, което аз разбирам, хората, които биха пуснали такъв вирус и хората, които биха намерили лечение за това вирус, да, са напълно различни. Така ли да го разбирам? Или по-скоро, ако те имаха лечение, още сега да го пуснат, пак ще имат ужасно много печалби. Защото трябва да разработват специален вирус. Аз не мога да разбера това. Тоест... Има логика, да. Абсолютно. Абсолютно, и сега да го пуснеш, имаш ужасно много печалби. Хората, буквално, нали, като излезе опасност, самите правителства ужасно много големи запаси от ваксини купуват, да, и се презапасяват. Даже от ебола сега съвсем се презапасиха с ваксини. Така че отново, чисто економическа логика, аз не виждам в това някой да направи точно такава конспирация. Да излеземе малко от медицината. Чакай, голямата тема. Не може да го пропуснем. Ваксините. Не може да поставим. Това е пика на... Защо е хубаво хората да се ваксинират и какви са коментарите ти, свързани с връзките между ваксините и аутизма? Така, хората трябва да се ваксинират, ако искат да живеят, и да ваксинират децата си, ако искат те да оживеят. Ако не искат да оживеят и искат да вземат риска да пробват какво ще се случи, да го направят на тяхна отговорност, но според мен това даже може и да е подсъдимо, буквално като агресия срещу детето, защото детето не може да вземе само решение, ти решаваш да не му сложиш ваксина, ако след това има морбили. Защо ги е страх хората от ваксините? Страх ги е, защото има дезинформация. Сега, това е важно да го уточним. Аутизма се смята, че е генетично заложено заболяване. Тоест, то се развива много по-рано от поставянето и на първата ваксина. Няма категорично връзка между двете неща. Това е важно да го кажем директно. Проучването, което внася такова съмнение, на Андрю Уейкфилд, публикувано в Lancet в края на 90-те години, включва само 12 деца. И то е спекулативно. Отново ви казвам, гледайте, има ли рандомизация, има ли плацебо контролиране, има ли голям брой участници. Само 12 деца. След това излизат хиляди, айде не хиляди, но десетки опровергаващи проучвания, включващи стотици хиляди деца, които категорично отхвърлят такава връзка между ваксините и аутизма. Защо се случва това? Защото горе-долу белезите на аутизма се забелязват по същото време, когато се поставя ваксина. Тоест едното предхожда другото. И хората, които не познават медицина, не четат проучвания, смятат, че едното е причинило другото. Това е логическа заблуда, пост-хок, ерго-проптер-хок. След това, следователно, поради това. Затова ви казах, че е много трудно да се докаже причинност в медицината, да, и какво точно е причинност в медицината. Тоест, ако аз сега изпия тая вода, изведнъж падна на земята и умра, това заради водата ли ще е или заради нещо друго? Не може да знаете, нали? Ако не бях изпил водата, можеше да се случи нещо друго. Тоест, ние няма как да се върнем с машина на времето, да променим някой фактор в средата или в лечението и да видим какво ще се случи с човека. Затова най-доброто, с което разполагаме, е да сравняваме големи групи от хора, които са разположени или са изложени на различни фактори, и да видим какви са разликите между тях. Това също малко ще загубим аудиторията, ако влезе, няма да влезем в това, но статистическите данни, които ни ги дават научните проучвания, са базирани на популационни данни, на популационни проучвания. Тоест, аз не мога да кажа дали ти конкретно, ако пушиш марихуана, ще развиеш
психоза или шизофрения, но мога да кажа, че ако 1000 човека пушат марихуана и 1000 сходни на тях човека не пушат марихуана, едните ще имат по-висок риск от психоза и шизофрения. Тоест ние екстраполираме, да кажем, популационните данни върху дадения човек. Това е сложно малко за разбиране. Но категорично няма връзка между ваксините и аутизма и хората трябва спокойно и задължително да ваксинират децата си, което за съжаление не се прави. Аз даже бих казал, че в България сравнително слаба е антивакс общността. В САЩ, примерно, те, където има известен лекар, който говори против тях, те буквално го следват, буквално бойкотират всяко негово участие. Ходят под прозорците, скандират, викат, меткат яйца, просто ужасно е там. Има ли, има със сигурност смъртни случаи вследствие на ваксини? Аз съм чел такива неща. Ох, сега. И как ги обясняваш? Има много редки усложнения. Много редки. Говорим едно на 10 000, на 100 000, на 50 000. Отново обаче да се докаже причинна връзка между ваксината и между осложнението е много трудно и не е от самия родител, а от лекари, патолози и така нататък. Това, което можем да кажем със сигурност е, че риска детето да има такова тежка странична реакция е много по-голям. Тоест, ако детето се ваксинира, риска е много по-малък за детето от негативни последици в резултат на усложненията на болестите, от които те се ваксинират, отколкото ако не се ваксинира. Тоест всичко в медицината е баланс между полза и риск. Никой не казва, че ваксините са 100% безопасни, това е безумно, нищо не е 100% безопасно. Но ползата и риска са далеч в полза на ваксините. Разбирате ли го това? Да. Тоест, ако вие не се ваксинирате, имате усложнение на морбили, на друго ваксинно предотвратимо заболяване, вие ще имате много по-голям риск от смърт, отколкото ако се ваксинирате. Не трябва да гледаме частния случай, че някой нещо е станало. Това да гледаме голямата картинка, как на 1000 човека нищо не им е станало. Статистика да трябва това да гледаме. Това е абсолютна казуистика. Вие знаете ли, че примерно се ваксинират десетки хиляди деца всяка година в България и с тях нищо не се случва, но ние не ги чуваме тия неща. Пример, представете ли си новинарско заглавие, детето Хикс се ваксинира и нищо не му се случи. Вие представяте ли си такова новинарско заглавие? Това, което нали, много нали, против конспиративните теории, всъщност конспиративните теоретици много лесно си намират доказателства за техните теории, защото те търсят само доказателства за техните теории. Никой не търси обратното. Нали, аз ако искам да докажа, че Земята е плоска, аз ще търся само неща, които си ми доказват, че Земята е плоска, няма да тръгна да търся защо Земята всъщност не е. Искаш да отидеме там ли? Искам да отидеме там. Добре. Защо? Аз не искам да знам дали Земята е плоска или кръгла, но ми е интересно защо толкова много хора в последно време започнаха да вярват, че Земята е плоска. Да. И много огромно движение се събуди, които казват, бе, пичове, всички ни лъжат. Отново най-глобалната конспирация. Това да колко пък да е огромно. Да, между другото, това е много интересна тема. Има една книга, която препоръчва на Мик Уест, се казва. Той е гостувал няколко пъти при Джо Роган, специално за конспиративни теории. И той ги градира, да го кажем, от 1 до 10. 10 са най-абсурдните. Плоската земя е номер 9. Можете ли да познаете кое е номер 10? Като най-абсурдна конспиративна теория? Не. Или, не. Как беше? Рептилите. Браво. Рептили, които ни контролират. Рептилите, рептили, които ни контролират е номер 10. Тоест, това е по-абсурдно от плоската земя. Тоест, че... Дейвид Айк, разбира се. Тоест, специално плоската земя, повече или, от... както казва мой приятел Еленко Ангелов. Еленко, здрасти. Рептилите. Между другото, Еленко и мой приятел. Еленко е много готин, трябва да го поканим скоро. А един дебат между вас би бил нещо златно. Аз съм го канил много пъти, но той не иска да дойде. Той е много заед всяка неделя. Ние в неделя може би трябва да го поканим заедно и това би било нещо интересно. Еленко е дебати се отвориха. Много, много интелигентен пич с много интересни виждания, но доста в другата крайност на Стефан. И според мен и двамата са достатъчно артикулативни да стане много як дебат и ние много леко да. Една история с Еленко да кажа. Да. Значи, когато за първи път ни викнаха в телевизия, беше в сутрешен блок, BIT май беше. И... Вас се редовно вика да дебатирате това. Не. Тогава просто ни викнаха да говорим за гадателката Бими, нали? Тогава се беше случило. Обаче аз бях нощна смяна и не мога да отида. И пратихме Катрин от нашия екип. Нали, Катрин е млада, сега е първи курс. И ние смятахме, че нали, просто ще си говори за гадателката Бими. Но аз към 7:30, нали... Тъкмо в края на работната ми смяна си пускам да гледам какво ще се случи. Гледам до нея Еленко Ангелов. И се дали, уплаших, защото знам кой е Еленко Ангелов. И вика сега, това ще стане страшно. За хората, които не знаят, въпреки че той е доста известен, Еленко написа доста книги, свързани с теория на конспирацията, с позитивно мислене. Какво ще има като тематики? Кемтрейлс беше разписал. Да, има неща и
той има доказателства за много от нещата, които казва. Не искам да, да го... ние сме си говорили с него. Някои са под въпрос. Има, опитва се, търси източници, но има и много разумни неща на чисто психологично ниво, за които говори според мен, които са супер. Да, да. И, и тогава аз супер много се оплаших, но той се държа супер с Катрин. Аз наистина, ево му правя. Нали, той е голям джентълмен. Много голям джентълмен. И след това се видяхме в центъра на София и си говорихме сигурно 2 часа. Жалко, че не го записахме този дебат. Беше страшен. Просто наистина. Тоест, ти би бил окей за разговор двамата, заедно с нас, в който да, да си подаваме теми. О, и да, разбира се. Да видим две абсолютно противоположни мнения. Даже, даже с Еленко мисля, че е още по-интересно. Ние, нали, за, даже бих казал, че за марихуаната с Димитър за доста неща сме на едно мнение, за разлика от Еленко, където на почти всичко сме на различно мнение. Е, това е супер. Така че, това е най-ценното. Абсолютно. Да. Еленко има много верни, нали, така, да го кажем, идеи, свързани с психологията на тълпата и на масата. Той постоянно цитира той, една книга. Той реално е психолог. Той работи, работи като психолог. Реално. Да. Той има кабинет. Не знам още дали го има, но допреди известно време имаше кабинет, имаше практика, пациенти и така нататък. Той постоянно цитира книгата «Психология на тълпата» на Густав Любон. Да. Евала му права. Той между другото много чете. Да. И наистина с него е удоволствие да се говори. Удоволствие да се говори, така че със сигурност искам дебат с него. Разбира се, ние не сме на категорично различни позиции за това. И даже бих казал, че в момента е много лесно да се грабне вълната, като говори за конспирации. Той естествено го направи много по-отдавна, когато не беше толкова модерно. Да. Сега, сега е модерно. Но... иначе за плоската земя, да кажем. Той между другото за плоската земя не е говорил, но има един доста известен човек, който няма да му кажа името, но вие се сетите в тази група плоскоземци срещу другите. С който аз имам, между другото, в YouTube разговор по половин часов. Да, българин, не го ли знаеш? Не. Той е и веган, между другото. Кажи го. Не. Не. Ти така ли си правил разговор с него? Ти не го ли знаеш? Не, нали сте правили публичен разговор? Добре, Сиян Генов. Това беше стои човек. Аз гледах едно... Кой е Сиян Генов? Не знаеш Сиян Генов? Аз не знам кой е. Аз гледах едно интервю. Това ли е човека от интервюто, което ти направи? Да. Този човек. Този човек, да. Добре. Гледали сме. Значи, половин час ние си говорим. Аз, между другото, наистина само си мълчах, само питам въпроси и мълча, не му опонирам. Това за да беше чу... силно неубедителен в този разговор. В смисъл, той част от нещата, примерно аз го питам защо пилотите не разкрият, че земята е плоска. Той каза, ти дори беше много изи с него. Да, мисъл, супер изи беше. Ама не, аз му бях обещал, че няма да има реален дебат, а само той да си каже мнението. Той каза, защото всички са в конспирация, но никой не му пука, нали, да каже истината. Това е безумно е. Безумно е. Манипулирани са снимките от Световната космическа станция. Всичко е манипулирано, нали? Всички са в играта. Ама как може всички са в играта? Те не могат да се разберат за елементарни неща, всички са в играта. От този ден си пуснаха НАСА целия видео и снимков материал за публично ползване и дори с авторски права уредени общо. Ето може да ползваш в следващия си филм, може да ползваш кадри на НАСА, да знаеш. На излитването на... Ще заснема гравитация като на Куарона, да. С два стола такива, да. На Грински. Само да окажа, така че си пуснаха и пуснаха си всичките кадри НАСА. Но повечето хора, според мен, които са в тези групи, са тролове. Са, те гледат сир там. Наистина, те има много фейк профили, които са тролове, категорично, за да насъскват едни срещу другите и да гледат сир. Но има няколко човека, които наистина си вярват в полската земя. Много е интересно нещо, което обсъждахме с моя приятел Деян, който е сценарист и който е много така религиозен човек, в добрия смисъл на думата, който, с който стигнахме до следващото заключение. И с тебе си го говорихме това. Помниш ли с Дидо, веднъж си лафихме, че изследванията показват, че много започват да стават допирните точки между крайно радикалните християни и вярването за плоската земя. Да. Някакси от това, че на новите конференции на плоскоземците те започнаха да го свързват с Библията и с Стария Завет, изведнъж се увеличи броя на хората, които също вярват в плоската земя. Това е новият тренд на плоскоземците, те цитират Библията. То даже в Библията пише The Four Corners of the World. Нали? Да, не пише директно Земята е плоска, но пише четирите края на или ъгъла на Земята, да го кажем. И една голяма част в САЩ от плоскоземците са крайно настроени християни, да го кажем. Да. Което е, нали, аз... От тези, които вярват, че света на 6000 години абсолютно. И всичко креационисти. Това, между другото, е дори толкова абсурдно. В смисъл... Какво мислиш за това? Отново се обяснява същия механизъм на Майкъл Шърмър и вярването в свръхестествени сили, в скоби Бог, и в конспиративни теории се обяснява със същия механизъм, който го казахме, със склонността да правиме грешка тип фалшиво положителен резултат. Сега, за никой не е тайна, че аз съм доста така, да го кажем,
изявен атеист. Тоест, никога не крия, даже в някои случаи не съм и особено тактичен, когато има някои... Примерно, аз доста често виждам пациенти, които благодарят... Само на микрофон, да, ще им ще помърся. Благодарят на Бог, да кажем, да, за излекуването. Особено, нали, примерно, за хепатит С. Той има нови лекарства, ние сме ги преценили кои да са за тях, но те благодарят на Бог, за съжаление. И имат неща, които първо, къде аз виждам основните проблеми. Ние имахме дебат на тази тема с един много интелигентен, между другото, християнин. Той беше протестант. Той признава еволюцията, но много християни не признават еволюцията. Въпросът е как се дефинира Бог, ако е като свръхестествена сила, създател на всичко, нали, който е създал за, как пише, 7 дни, нали, това е, или за 6 дни на 7 си е почил. Това е абсурдно, разбира се. Ако някой вече си го малко извърти описанието. Лошото, знаете ли какво е, че всеки четейки Библията си интерпретира както си му е еня, в зависимост от времето. Тоест, едно време в Библията пише, между другото, че може да имаш роб, но не от същата държава. Тоест, примерно, някой грък или македонец може да ти е роб, да, примерно, но не е от същата държава. И тогава, и сега те, нали, се скъсват да търсят обяснения на тези пасажи. Тоест, интерпретацията в зависимост от времето, в което се случва това нещо. Едно време е било нормално да имаш роб, сега вече не, и затова започват интерпретации. Да. Иначе, въпрос е, полезна или вредна е религията в 21 век? Според мен е вредна, защото нарушава, да го кажем, рационалното мислене, защото кара хората да вярват в неща, които най-вероятно не съществуват. Казвам най-вероятно, защото никой до сега не е доказал съществуването на Бог или на прояви на Бог или така нататък. Не искам да влизам в подробности за историческите документите. Евангелията, нали, са писали след смъртта на Христос. Били са, да го кажем, сега тук може да влезам в исторически спор, но имало и неканонични Евангелия, т.е. различни от тези четирите, които ги имаме в Библията, които са били, да го кажем, доста по-екстремни, да го кажем, че Христос е правил някакви магии и някакви такива неща. И за мен проблема е най-вече с агресивните християни. Тоест, за мен, да, също проблема е най-вече там. Аз само за секунда искам да те прекъсна, да вмъкна нещо. В последния ни подкаст Мишо Кончев ни беше на гости, който е вярващ, и даде много, много, да, много красиво обяснение на вярата си. Той казва, мен ме интересува основно личния пример. Той казва, аз знам, чета житията на дадени светци и виждам начина, по който този човек е живял. И мен това ме вдъхновява да живея според дадени ценности. Дали, защото ти казваш, по-скоро е вредна религията. Дали факта, и то изключваме радикалните християни тук, дали факта, че даден сет от ценности, събрани на едно място, формулирани по даден начин, не е силна мотивация и доста добре структурирана мотивация за някой да живее с тия ценности? А откъде идва този сет от ценности, да го кажем? Тоест, ти четеш Библията и го тълкуваш, нали? То не ти е написано директно. Ти го тълкуваш по някакъв начин. Защо? Това означава ли тогава, че атеистите не могат да имат добри ценности? Със сигурност не. Морала също е еволюционен продукт, да го кажем. Тоест, морала се е развил в резултат на това, че хората, които са били неморални, да го кажем, по-рядко са оставали потомство или групата ги е изолирала. Това се нарича остракизъм, нали, отделяла от групата и те са умирали. В миналото това е било много опасно. Тоест, мислиш, че морала е еволюционно наследство? Категорично. Категорично. Okay, морала, морала не излиза, не произхожда от Библията. Иначе как ще обяснат те робите? Убийства с камъни, това се нарича лапидация. Как ще обяснат, че Бог убива буквално цели народи, които не вярват в него? Даже има една книга на Дан Баркър, ако не се лъжа, че Бог е най-лошият герой в художествената литература. Така е заглавието. Буквално. Най-лошият герой в художествената литература е Бог. Той убива толкова много хора в цялата Библия, че просто е абсурдно да се говори за морал. Разбирате ли? Да, но според теб... По-скоро готов сет от ценности. Това ли имаш предвид? Точно това имам предвид. Да, аз... Ама откъде идва този сет? Кой го вижда? Тук не казваме, че един атеист не може да има тези ценности. Абсолютно. Обаче вярващите хора ги получават като много готови и ги следват. Което... Откъде ги получават? Те ги интерпретират прочетеното. Ама това пак е субективно, като разбира се, да, но цялата религия е субективна. Малко или много сега, десетте Божи заповеди не са субективни на този етап. Да. Те са ясни, нали? Не убивай, не кради, не лъжи. Така да. Бъди добър, нали, основно, ако общим. Бъди добър човек, не лъжи, жертвай се, поеми тежестта на кръста, нали, метафорично, поеми отговорността върху себе си. Това са едни не лоши морални основи, на които да стъпиш, и ти не вредиш на никой с това, ако си извън радикалния кръг. Обаче, аз веднага ви контрирам. Какво пука, бе? Нещо пука непрекъснато. Патриарха, нашият патриарх... Стоят ли пука? Да. Май да. Нека си пука. Да. Патриарха, вие предполагам знаете, е агент на държавна сигурност.
Той бил е, разбира се, не знам дали има бивш агент, но е бил агент на Държавна сигурност с псевдоним Симеонов. Тоест, щом патриарха на Българската православна църква е бил агент на Държавна сигурност, ние въобще може ли да говорим за някакви сет от ценности? Отново, тук според мен трябва да разделиме организацията и догмата и институцията църква от духовността. Чисто духовността и философската ценност в религията. Аз нямам против философската ценност, аз имам против вярването в свръхестествени сили, които не можем да ги обясним. Иначе, тоест, ако някой каже, аз съм, нали, живея спрямо от 10-те Божи заповеди, хубаво, ама тогава защо ти трябва Бог да ти ги обяснява по някакъв начин? Защо ти не можеш ли да изповядваш ценностите на хуманизма, да кажем, който поставя човека на първо място? Защо е нужен Бог въобще? Защо е нужен? Примерно аз, нали, като съм атеист, това означава ли, че изначално съм лош човек, който не спазва Божиите заповеди? Абсолютно не, но ако се върнем назад във времето, християнството малко или много е добило много популярност сред масовото население, което тогава не е било толкова образовано. Тоест този пакет от ценности е един много хубав дериват на хуманизъм, на философия, на поглед, благороден поглед към съществуването генерално. И ако ти си някой, който е чичо ти пейчо от преди 200 години и копаеш нивата там и така нататък, ти няма как да достигнеш до тези неща чрез четене на книги, хуманизъм и т.н. Ти някой трябва да дойде и ти каже: слушай, Чичо Печо, бъди добър, защото мамата си трака. Чичо Печо каже: аз съм добър, ама сега ще съм още по-добър. Добре, това обаче означава ли, че християнството или Бога е една красива иллюзия, която контролира масите? Означава ли това? Или... Не вярвам, с контролирането на масите честа не съм много сигурен вече. Аз пък съм абсолютно сигурен, че това е част от функциите, които се изпълняват от религията. Тоест, ти няма по-добър начин, вие сте виждали във Фейсбук как пишат амин, нали, сподели снимката и ще... Е това, ако не е контролиран на масите... Това е безумно, нали? Ако харесаш този пост, дявола не е душата ти ли сам сподели, не подминавай, защото иначе... Бог... Не, това е безумно. Ама това не е ли контрол на масите? Не е ли това най-добрия контрол на масите? Да, окей, съгласен в това отношение. Да поговорим за по-интелигентните хора, които вярват. Как си обясняваш хора, които са професионалисти с висше образование и т.н., чели книги, гледали интернета безкрайни и т.н., които казват преди това: аз вярвам в Бог. Да, има много умни хора, Нобелови лауреати, да. Франсис Колинс, който участва в разкриването на човешкия геном, е християнин. Отново си го обяснявам с механизма, че просто това ни е еволюционно заложено ние да вярваме. Има еволюционна полза от вярата, от сплотяването на общността, от това, че ние се, да го кажем, правим някаква субкултура на наше племе, да го кажем, спрямо от други племена. Тоест всички тия неща са били полезни в едно отминало време, когато оцеляването ни е зависело от групата, от общността и от неща, които сега не може да си помислим, че са зависели. Между другото, религии имало, нали, буквално десетки хиляди, които никой сега не ги споменава. Те вярват в Христос, но не вярват в Зевс, в Ра, в Тор, нали така. Да. Разликата, както казва Ричард Докинс, между мен и тях е само един Бог, нали така. Ние не вярваме в десетки хиляди други богове. Те вярват в един Бог, аз в нито един. Така че това ни е било еволюционно заложено. Вяра имало много преди Христос и преди новата ера. Тоест ти не виждаш път за модерния християнин в 21 век, който въпреки че е образован и светски човек, държи в себе си дефиниция на ценности и може би някаква надежда, че има нещо, което не е брадат старец естествено на небето, но има смисъл, някакъв ред в вселената, ако можем така да го кажем. Да. Ама това е малко пантеизъм, т.е. има някакви закони, това не е чистото християнство, т.е. нали има нещо, което е сила, може да не е Бог, може да не е формулирано. Това има доста, да го кажем, теологична разлика между двете неща, т.е. Има и деисти, които казват, че, нали, Бог е създал вселената и след това е оставил тя да се развива нормално. Има доста, да го кажем, клонове на тия неща, които изискват отделно обсъждане. Но специално това, което ти описа, е по-скоро пантеизъм. Защото чистите християни си вярват, че има Бог, че има Христос. Нали, той Христос си имал като историческа личност, но те вярват в триединството, нали, така, на вярата. Което за мен като човек, който смята, че мисли рационално в повечето време, ама къде са доказателствата? Дайте ми доказателствата. Тоест, ако наистина има такава сила, тя под каква форма се проявява? Искам да знам къде, кога, при какви условия. Ако трябва да, значи, ако трябва да критикуваме Докинс, който аз много харесвам, но съм чел и доста негови критици, най-голямото
най-голямата контра срещу него е, че Докинс и сам Харис и като цяло, нали, конниците гледат на християнството като гимназисти. Хората ги, нали, други философи ги обвиняват, че те разглеждат християнството от гледна точка на 13 годишен или на необразован чичо някъде в дебрите на горите. Истината е, че ние казваме, окей, тези ценности не е нужно да си не е нужно да си християнин, за да имаш тези ценности. Нали така? Да. Обаче, ако примерно се върнем към Ниче, Ниче казва, много е трудно да изкочиш с сет от ценности сам. Много е трудно да извадиш ценностите от себе си, от нищото. И добри примери за това са идеологиите от 20 век. Комунизъм, нацизъм. Това е опити ти да извлечеш, ти казваш хикс на всичко до тук, хикс на цялата история. От днес нататък ние си изковаваме нови ценности. И това обикновено води до безумни кръвопролития. Да, много често казват и Сталин, и Хитлер, обаче да. Защо вярата и липсата на вяра трябва да е била причината им те да действат? И двамата са имали странни мустаци, защо това да не е причината да действат? Как вие може да обясните, че точно вярата или липсата на вяра ги е накарала да бъдат диктатори, а не странните им мустаци на двамата? Тоест, те малко го извъртат така. Да не говорим, че, нали, Хитлер има данни, че е бил католик, на коланите им писал на войниците и на СС Gott mit uns, Бог с нас и така нататък. Така че не можете да кажат, нали, атеистичния режим е довел до това. Те много често обичат, нали, да говорят за комунисти. Аз съм, между другото, крайен антикомунист, което е абсурдно да ми го кажат на мене, че, нали, аз съм атеистичен комунист, което е меко казано смешно. Така, естествено, има място за спор, но то е по-скоро спор върху историческото влияние на християнството, а не върху съществуването на Бог. Защото, ето, аз отново ви питам, в какви ситуации се проявява Бог? По какъв начин молитвата действа? Има, между другото, проучване за хора, които са терминално болни, дали молитвата помага за техния по-добър резултат от заболяването или каквото и да е, или преживяемост, или така нататък. Истината е, че аз мога след това да ви го покажа това проучване. Хората, които знаят, че други се молят за тях, т.е. отново има разделение на две групи. Едните, които никой не се моли за тях, и други, които знаят, че хора се молят за тях. Те, които знаят, че хора се молят за тях, имат по-ниска преживяемост. Най-вероятно заради стреса, който те изпитват от това, че някой разчита на техния резултат и така нататък. Но, чакай малко, но това молитвите, да го повториме, това е важно. Но молитвите, хора, които знаят, че се молят за тях, имат по-ниска преживяемост. Да, има такова проучване. Тоест, умират повече хората, които знаят, че се молят за тях. Да, имат по-лоши крайни резултати. Тоест, молитвата не само, че не помага в чисто медицински смисъл, а дори ако знаеш, че много хора се молят за теб, имаш по-лош крайен изход спрямо хора, които не знаят, че никой не се моли за тях. Това е фундаментално проучване, което досега не съм видял никой, нали, теист да го оспори по някакъв начин. Аз не съм го изпълнявал много често, но то е доста популярно. Тоест, повечето хора, които спорят, разбира се, те са, да го кажем, богословите, не са запознати с медицински проучване, но такова проучване има. Тоест, има ли полза от молитвата? Поне това проучване казва, че няма. Ако те ми цитират друго, хубаво, но аз не съм видял. Аз съм абсолютно съгласен с теб за тази част. Не може да докажеш, че Бог съществува, и няма как да получим рационални доказателства за това. Но не е ли твърде наивно да кажем на някой, ако той се чувства добре, имайки тази вяра в себе си, за него, чисто субективно, да му кажем, не ти трябва това. Ако това му прави живота по-добър. Отново аз това те питам, тогава това означава ли, че религията е една красива илюзия? Защото ако ми го формулираш така, той да се чувства добре с красивата илюзия, аз бих се съгласил с това, но то не е. Няма реални доказателства за съществуването на Бог или на свърхестествена сила, която влияе реално на животите ни тук и сега. Съгласен съм, така е. Дори да е красива илюзия, работи за някой. Да, категорично. Даже има проучвания, че християните или вярващите са, да го кажем, по-щастливи от спрямо атеисти, което те доста често го изтъкват. Според мен има логика в това да са по-щастливи, когато, нали, вярваш, че има спасение, че някой те чака в отвъден живот или нещо такова, може да си по-спокоен. Лично мен това не ме вълнува, и съм чувал от доста християни, че те са станали вярващи точно защото ги е страх от смъртта по този начин. Нали, те вярват, че след това ще отидат в рая или някъде другата и всичко ще е наред. Тоест, това им дава спокойствие. Аз нямам нужда от такова спокойствие, докато някои хора имат. Един много хубав страничен ефект на религията, това съм забелязал при наистина силно религиозни хора, че доста често егото много лесно може да се отстъпи от собственото си его. И което много често е много хубаво да погледнеш отстрани на нещата извън себе си, и това може би религията също да. Защото има нещо по-голямо от тебе, ако си постигнал нещо, то винаги има, бе, той Бог ми помогна, примерно, което според мен. Вероятно би се случило и при будизма. Да, разбира се, да, повечето. Генерално, когато генерално за религиозни усещане за виша намеса. По-лесно се отърваваш от егото си понякога, когато това е нужно. Аз отново най-сериозният въпрос, който
Мен лично ме мъчи дали ако човек живее според тези ценности, той трябва да се определи като християнин или не. Това е много добър въпрос, между другото. Нали, разделението между християнин, агностик и атеист понякога път е трудно да се направи. Даже Докинс има скала от 1 до 7, нали, от 1 крайно вярващ, където 100% знае, че има Бог, до крайно невярващ, 7, където 100% знае или 100% вярва, че няма Бог. Аз съм 7, т.е. аз съм убеден че за себе си, че няма Бог. Тоест, разграничението по някой път е трудно. Някои хора казват, ми не знам. Смятам, не се вълнувам от темата, смятам, че може да има Бог, но няма голямо значение за моя живот. Или казват, не знам, не можем да кажем има или няма Бог. Ние сме агностици, т.е. нямаме знанието и не можем да имаме знанието дали той съществува. Според мен, проблемът е когато такива хора почнат да се месят в обществения живот и да прокарват, да кажем, креационистки идеи. Примерно, против, да кажем, абортите. Против, да кажем... Това е проблема, наистина, да. Да, това е голям проблем. Има сега антиваксър. Да. Има против използването на, да кажем, ембриони за проучвания. По някой път има дори против евтаназия. Аз съм страшно за евтаназията да се легализира, защото хората, които просто не знаят примерно какво е рак на панкреаса с болка, когато морфин не ти действа, те не са го виждали такова нещо. Аз имам близки до мен хора в семейството ми лекари и познавам и доста други лекари. Почти не познавам лекар, който и млади мои приятели, който да не е за евтаназията. Да. И това е много страшничко за нормалния човек. Тоест ти когато си бил свидетел на болката и на изобщо на трагедията, която настъпва в едно семейство и с един човек това, което се случва, много трудно може да си твърдо. Не, благородната, нали, идея за... Да, също така има теодицея, това е, нали, за божествената справедливост. Тоест, като ги питам, защо умират деца на 2 години от левкемия и те почват да ми разтягат някакви лукоми. Ма кажете ми, защо Бог е лош и умират деца на 2 години от левкемия? Те не са се осъзнали въобще какво се случва. Това е втория пореден подкаст, в който се връщаме на конфликта от брати Карамазови, реално. Да. Да. И е интересно, защото ти сега си от другата страна. Мишо беше от обратната страна на спора. Само един подкаст време преди подкаст това, което време. Е супер за нашите зрители. Да. Ами, аз наистина ги питам. Защо умират невинни хора? И те почват, нали, че... И аз даже не знам, те казват няколко неща, примерно, че това се пренаси от поколение на поколение или нещо такова, или че Бог ни предоставя трудности, за които да се справим. А това е абсурдно, бе, хора. Те умират деца на няколко месеца или още при раждането и Бог го допуска. Наистина ли вярвате в това нещо? Малко по-към комедийната част да щупиме това, като, нали, където питат религиозните, бе, нали, нямало динозаври, нали, според вас, ама защо намираме тия фусили? Бог ги оставил там, за да тества нашата вяра. Разбира се. Ама не може да... Това наистина, което се случва, в една Ватикана има все още едно много силно политическо и економическо влияние върху целия свят. Въпреки, че това е един много либерален папа в момента. Да, ама та самата институция е такава, че тя няма как. Тя няма винаги как. Си има и в науката се бърка много често, и в политиката много често. Да не говорим колко много земи държи Ватикана. И също цялата идея с догмата, генерално, нали, миналия път говорихме за това, догмата е проблема реално в света. Това, че... Оказва се, че това, което казах, оказва се, че всъщност, че Ватикан е един от най-големия земевладелец на света. Напълно е възможно и аз отново се чудя защо Българската православна църква не е по-активна в някакви наистина сериозни проблеми, като да кажем бездомни, наркомани, децата по... домовете, нали, които са реални проблеми, ами те се занимават с аборти и някакви такива неща, които им не са им в работа. На Запад, на Запад църквата наистина помага на тези. Сега това, като го кажа за първ път, замисля. На Запад помагат много църквата, помага и за комуни, и за бездомни, както кажеш тук. С какво занимава нашата църква? Аз не знам, но там имат католически болници, при това са доста разпространени католически болници. В Германия имам доста мои колеги, които заминаха, за съжаление. И те казват, аз работя в католическа болница, тук си имаме, нали, финансиране и всичко останало и това си е нормално. Ама тук каква функция изпълнява църквата? Аз наистина не мога да разбера. Ясно. Няма как да знаем и с какви бюджети разполага, защото едно е Германия, друго е България. Тук всичко е по съвсем друг начин устроено. Аз не съм убеден специално, че бюджетите си най-големия проблем на тях. Те не трябва да се намесват, те между другото не са и много активни. Дори те, ето примерно нашата църква, добре, поне че не се намесва да вкарва креационизъм, въпреки че се опитва задължително вероучение, някакви и такива неща. Нали, това също е по някакъв начин влияние върху младото население, което поне още не си е формирало. Да кажем, ако ти четвърти или клас започне да учи вероучение, това няма ли да промени светогледа ти по лош начин? Според мен ще го промени.
Как си представяш едно напълно рационално общество? Защото аз в момента, като те слушам, няма как да не се сетя за Олдъс Хъксли, примерно, и Бревния Уърлд, в който имаш едно рационално общество, което дори и то технологично напреднало и т.н., изключително структурирано, то има нужда от сома, от хапчето, за да създаде псевдорелигиозен експириенс в себе си. Ти си чел вероятно книгата. Да, чел съм я. И си спомняш, че те симулираха това нещо, от което човека има нужда. Тази мистика и това отдаване на нещо по-голямо чрез сома. Тоест, според теб, да задам въпроси малко по-различно. В едно тотално рационално общество човека би ли изпитвал нужда от такъв мистичен експириенс? Аз първо не смятам, че може да има тотално рационално общество, и затова романът е утопия. Той излиза преди 1984 на Оруел. Да, той излиза 33-та, мисля. Да. И той, да го кажем, предшества, но той се води роман утопия, не се води роман изобразяващ рационалното общество, с което аз честно казвам не смятам, че абсолютно всеки може да бъде рационален. Не може, а нашата цел е по-скоро всеки да го накараме да се замисли кое може да промени в начина си на виждане. Даже в началото ние малко се съмнявахме дали оказваме някакво реално влияние, но сега все повече хора ни казват, че вече са си променили начин на виждане за хомеопатия, за ваксини. Според мен вършите страхотна работа. Ами не съм убеден доколко все още можем да обхванем, въпреки че имаме доста последователи в социалните мрежи. А в телевизии не ни канят най-вероятно, защото доста често ги критикуваме, меко казано. Но младите са в социалните мрежи. Ние често казваме, това е един друг проблем, който може би трябва да засегнем, за фалшивия баланс в медиите. Тоест задължително трябва да се представят двете гледни точки като едва ли не равнопоставени. Кажи ми само, отговори ми на въпрос. Как си представяш един рационален човек, да го кажа така, остави обществото, един рационален човек къде намира този догматичен, мистичен аутлет, от който имаме нужда сякаш? Аз нямам нужда от него. Честно ви казвам, аз не пия, не пуша, не ползвам наркотици. Нямам нужда от такива неща. Не всеки по този начин. Този трайбъл елемент, в който тотално се оставяш на дясната ти половина да те завладее. Това също е мит, между другото, лява дясна половина, но няма значение. Аз, честно казано, смятам, че такива хора, разбира се, че има много. Не мога да коментирам те по какъв начин го възприемат. Не смятам, че между другото рационалното мислене задължително изключва такъв тип желание. То пак не е еволюционно заложено. Примерно с Габриел доста често сме говорили на тази тема. Той, за разлика от мен, нали, пие алкохол в миналото. Имал епизоди на пушене на трева. Това няма какво да го крия. Той си го е казал няколко пъти в подкаста. В момента избягва, нали, и двете, предполагам, да после не ме хока. Така че рационалните хора могат да бъдат доста различни един от друг. В никакъв случай няма еталон за човек, който ето мислете като доктор Митев. В никакъв случай. По-скоро рационалното мислене е да не приемаме нищо без достатъчно добри доказателства от научни източници. Аз така би го дефинирал. Супер формулировка. Много, много добре. Това, което футърна ни казва преди това... За фалшивия баланс в медиите. Любима тема. Това е любима тема и на мене. Значи, когато има такъв спор, например, сега за ваксините много актуално, за съдебното решение, че задължително трябва да се покани някой, нали, който да говори против ваксините или за хомеопатията. Едва ли не и на зрителя, който не е запознат с темата, ще излезе, че двете гледни точки са еднакво важни или еднакво ценни, или по някакъв начин равнопоставени, и ние трябва да се изберем една от двете. Нищо подобно, нещата са просто отхвърлени отдавна за връзката ваксини, аутизъм и за ефективността на хомеопатията. Защо трябва да го представяте по този начин? Има научен консенсус, в крайна сметка. А научният консенсус поважен ли е от фалшивия баланс, който се създава? И тук в един момент става по-скоро въпрос на умение в дебата, отколкото на истински факти. Защото аз, ако съм по-добър в дебата от тебе, в един момент аз съм антиваксър, ще се особено, окаже, че... особено за късото време, което им да. Ти имаш това, между другото, е много важно. Даже като гостува Бърни Сандърс, той, разбира се, е политик при Джо Роган, той каза, ти не можеш да обясниш в две минути проблемите на американското здравеопазване. Невъзможно е. Абсолютно. Времето е ограничено. Водещия ти отнема думата, не ти дава да се доизкажеш. Ти не можеш в две минути да кажеш защо хомеопатията не действа. Въпреки че в 20 мога и да го обясня абсолютно всичко, ама в две минути водещия да те прекъсне, няма как да стане. Или да те надвика някой. Или да те надвика. Да. И т.е. ти буквално трябва да, нали, да имаш ораторски умения, а повечето лекари, които се занимават с наука и пишат статии, не са най-добрите в ораторските умения, докато другите, които занимават с алтернативна медицина, ми то това им е бизнеса, да убеят да убеждават хора да си дадат парите на тях. Не е ли така, в крайна сметка? Абсолютно така.
И за съжаление имат прекалено много места, които им дават трибуна. Прекалено много места. Българският ефир е ужасно така склонен да дава трибуна за такива. Да, ама това е защото колегите журналисти много често изхождат от друга гледна точка. Те не казват, хайде да намерим истината. Те казват, сега ще гледаме конфликт. Няма значение дали аз вярвам в вълшебната маймунка Цецо във вълшебния дракон. Важното е, че ние вярваме в различни неща. И това е точката, която ще запълни. Нали, другия голям проблем, да запълним едно ефирно време. Разбира се. Това го казваме като хора, дето и ние сме работили в медии и т.н. Така че обикновено се изхожда от там с какво да запълним едно предаване. Ама ти знаеш, да. Знаеш, че това е също голям проблем. Тоест ние като напишем една доста, да кажем, дълго време ресърчвана, разработвана статия, наистина дни сме отделили цитиране на проучване и така нататък. Примерно имаме 100 лайка. Като пуснем някакво меме с Юли Тонкин, примерно 500 лайка. Тоест хората като видят нещо свърхелементарно за разбиране, да, лайкват, ама като е нещо по-да ги задълбочиш малко, веднага ги губиш част от тях. От друга страна, вие също имате и подкаст, който доста добре гледам върви и доста често снимате, имате си публика, вие излъчвате и на живо. На живо излъчваме, да. Така че ето хората по този начин според мен намират и дългата форма. Дългата форма е много важно да бъде развита в България, защото също така получавам страшно много отзиви, нали, като казваме на хората за нашия подкаст, аз не мога да гледам един час. Тоест хората са свикнали на fast culture, така и, да кажа. И ние така в началото получавахме, ама лека по лека вече почнаха да гледат доста. Само час и половина, защо? Само, да, този много къс. Да. Този много къс. Имаме такива отзиви. Да отидем в по-дълбокото, предлагам аз. Да влеземе в по-тегавите теми. Имаш нещо предвид. Кацане... До сега леки ли бяха? До сега бяха сравнително по-леките. Кацането на Луната. Да, правили сме дебат за тази тема. Едно момче твърдеше... Имаме и по-тежки, но да почнем от това. Да, едно момче твърдеше, което разбира се после призна, че е предимно русофил. Това са свързани, това са политически обвързани между другото теми. Да. Тоест кацането на Луната 11 септември. Ще идеме и там. Да, са политически обвързани. Тоест те не могат, нали, да признаят по някакъв начин, че американците са ги изпреварили Съветския съюз за кацането на Луната и намират всякакви абсурдни обяснения за това, да кажем. Даже включихме и физик, който дебатираше срещу него, нали, и в крайна сметка, нали, никой не промени мнението на другия. Как обясняваш фалшивите видеа, доказано фалшивите видеа, защото има и доста такива в интернет. Първо, значи... И в този случай аз ти говоря вече като режисьор, защото ти си лекар, ама аз работя режисьор и има видеа, които Цецо е монтажист и е доста добър специалните ефекти и сме гледали много неща. Стенли Кубрик, нали, си го наели, за да снима там. Примерно, това е, нали, вече в сферата на неяснотата. Аз 3 години работих в офис, който имаше табелка на Стенли Кубрик. Да. Значи, първо, те са много опорните точки, но най-лесно е да влезете в Skeptical Wiki и там да видите самата тема. Значи има за знамето, защо се развява, защо, нали, има стъпки, има там за неговата подметка, че имало различен и всякакви такива. Наистина, влезте там и ще видите... Дълбочината, светлините, разстоянието и т.н. Защо не се виждат звезди и всякакви такива неща. Прочетете го там, аз, нали, не съм физик и не мога да го кажа директно, но има категорични обяснения и когато Цанимир Ангелов, между другото, абонирате се за неговия канал, ги казват, те са си така. И той може да цитира научни източници. А не може да кажеш, примерно, всичко е монтаж, снимало е в пустинята Невада. Склонен ли си да, аз имам, то може би е по-скоро обща наша теза за това, защото сме си го споменавали много пъти, склонен ли си да повярваш на това? Има кадри, които са снимани в студио, има и кадри, които са реални. Не, категорично не. Аз бих повярвал на това, че има обработени снимки, за по-добре да го кажем, да се хареса на аудиторията. И това Цанимир го каза, че снимките от Международната космическа станция се обработват допълнително и това не е тайна за никого. Да, те си го казват. Те си го казват категорично. Сглобяват ги. Да, композитора. Абсолютно, но категорично не, че част от това е снимано в студио. Защо не би било вярно? Ами, биха правили такива неща? Ето да помислиме по въпроса. Ако това беше така, руснаците нямаше ли да го разкрият? Те са били в условия на студена война, където всяко такова нещо се е гледало толкова изкъсно. Защо руснаците не са го разкрили? Те са били не по-лоши в това отношение. Те първи са изпратили човек в космоса. Защо? Те не са казали, бе, това е абсолютна измама. По отношение на кинематография и ефекти, специално на тема ефекти, не е нещо, което веднага би било лесно да се разкрие или докаже в тези години. Това е cutting edge начин на снимане, това е предната проекция, те затова свързват и Кубрик. Това не е нещо, което е easy да докажеш, но със сигурност е сейфти, което те биха си сложили. Да. Тоест, ако ни се прецакат кадрите, това което са двата... пускаме на хората нещо. Двете тези, които са така по-близки, нали, се вярва, че наистина са ходили на Луната все пак. Едната е, че отиши са на Луната американците, но много по-късно.
Смисъл, не много по-късно, ама примерно 2-3 години. А другата е това, което той казва, че всъщност те са отишли, но не са могли да разчитат на хората, на това, че ще стигнат да. Подходящите кадри до тях и затова са фейкнали някаква част. Те казват, кадрите. Имаме микс реално. Микс, да, да. Те казват и друго, щом сме отишли, нали, 60-те години, защо сега не отиваме пак до Луната? Ами защото тогава е било в условията на студена война. Абсолютно всичко е се е гледало под друга призма. Ние някакси сега не можем да го осъзнаем това какво е било по време на студената война и конкуренцията. Аз съм напълно съгласен с това. Пак ти казвам, аз мисля, че ще са отишли със сигурност и това е отново тип конспирация, която е много трудно да се фейкне, защото изисква много, много, много хора и много пари. Изобщо непредставимо ми е как би било изфабриковано отиване до Луната, но според мен кадрите в публичното пространство са микс между реални кадри и кадри, които са safety net за правителството тогава. Защото залога е бил наистина цял свят ни гледа. Ама ти на тяхно място не би ли снимал, ако можеш. Ама то виж, Челенджера е избухнал и там цял свят ни гледа и там има смъртни случаи. Ама много по-непредвидимо. Ама как може да знаеш кое е предвидимо? Освен това излъчват на живо тогава. Да, всичките тия лънчове ги излъчват. Сега виж, аз от режисура не разбирам, но... Аз също не мисля, че някой разбира изобщо света. Може би Кубрик единствено разбира. Това е той ефект на Луната. Но, примерно, ти можеш ли ми покажеш кадър, който според те е фейк или отрязък, който е фейк? Да влезем в конкретика. Ами, според мен всички казуси, свързани с дълбочината на светлините отзад и разстоянието, на което трябва да бъдат, са доста съмнителни. Всичко, движенията на самите астронавти, също много хора, като четеш и задълбаваш, са доста съмнителни. Добре, това какво означава, че е снимано в пустинята или... Не, или че... по-скоро е студио. Студио? Да, по-скоро е студио и точно по това време те затова свързват с Кубрик. Кубрик за първи път прилага предната проекция. Това е начин на снимане, в който, казано на прост език, дълбочината, защото тогава няма, нали, CGI-та и нататък, дълбочината на проектирането е отпред, т.е. създават и много по-реалистично усещане. Но това съвпада абсолютно точно с времето, в което е приложено в киното и много хора твърдят и се опитват да докажат, че това е технологията, която е използвана за фоновете на техните стъпки на Луната. Това също е интересно, обаче Ценимир тогава в дебата каза, че има... Трябва, нали, да го изгледам, не съм гледал неговите сателити, доводи. Които заснемат конкретното място на кацане на Луната. Тоест това как ще го фейкнеш? Тоест сателитите го... Не, те си кацат на Луната. Те си кацат. И това е реално. Сателити се снимат, но тези кадри специално, които са най-известните и най-доброто качество, което обикаля света, това вероятно са кадри заснети в студио. Не казваме, че не кацат, не казваме, че е фейкнато, казваме, че в публичното пространство са пуснати два типа кадри. Два типа кадри. Да. Ама това няма ли да го хванат тогава? Те, ако имат някакви по-лоши кадри, защо просто не си пуснат по-лошите кадри? Те си целяли някакъв драматичен ефект или защо? Ами, честно казвам, не съм сигурен дали бих го хванали. Много е трудно за хората от преди 50 години, 60 години. Защо сега не го хванат? Ами виж, има теории. Има теории. Много хора изнасят цели лекции на тази тема, специално за единия тип кадри. И много хора, с които съм си говорил, които са в CGI средите и се занимават с технология на снимането, казват, има много неща, които не изглеждат окей. Ами, не знам, аз не бих се съгласил с това. Отново не се изказвам като крайна инстанция, просто разсъждавам на глас. Разбира се, но за мен е малко странно те да поемат такъв голям риск, т.е. да кацнат на Луната, да снимат някакви по-лоши кадри, да го кажем от чисто визуална гледна точка и след това да вземат риска да пуснат два типа кадри, които могат да ги заснемат, т.е. да ги хванат като разлика. А наистина, според мен, това е необоснован риск. Те няма как да знаят какви разработки имат руснаците, поне аз така подозирам. Те могат ли да знаят на какво ниво в кинематографията са руснаците или в бъдеще, дали някой няма да ги разкрие. Това, ако някой ги разкрие, това веднага президента пада, нали, повече няма да го преизберат. Това е огромен риск. Но не можеш да кажеш, че щатите не са правили много пъти неща от този тип. Категорично правили се. Има такива, даже Gulf of Tonkin, което е свързано с войната във Виетнам. Има такива неща, но те като цяло са, да го кажем, а за тях се знае, има убедителни данни и никой от, да кажем, правителството или от хората, които са били тогава в администрацията, не ги отрича. Watergate също абсолютно. Да. Конкретен пример, ама Watergate го разкриват, нали? Така и пада съответно Никсън и се сменя президента, нали? Така. Тоест, когато има данни, това между другото даже е в подкрепа на това, че ти не можеш да пазиш някаква грандиозна конспирация. Нали, един хотел не са можели да сложат подслушвателни устройства, какво основа да... Факт и е важно да признаем, че нито един човек от Холивуд не е излязъл все още и не е казал, аз бях на тези снимки, когато фейкнахме Мун Лендинга. Това е така. Отново, защо? Не е толкова глобална конспирация. Но тук става дума за нещо, което може да се заснея с 40-50 души. Не са 500, не са 5000. И освен това имайте предвид, че отново според мен това е до голяма степен идеологически повлияно. Това са предимно хора, които са русофили, които политически
всички вярвате, казват, да, бе, нали, много ясно, че хомеопатията не действа. Обаче, тези, които са свързани с Русия, нещата, те вече са вярвам в тях. Но другите не вярвам. Тоест има избирателно хора, да, които вярват в конспирации. Така. Аз съм много голям фен на американския народ, като цяло много. Но да, за това нещо и аз вярвам. Ти какво мислиш за кадрите? Това, което по-скоро смятам, че е възможно да не са застъпили това, което казах и преди малко. Смятам, че има фейк кадри, но смятам, че има и възможност да са стъпили примерно година-две. За да обосноваваш фейк кадрите. Точно това, което казах. Смисъл, едното е наистина да са го фейкнали цялото нещо и да са стъпили на Луната. Да, примерно две години след това, като вече няма конкуренция, вече като Русия не се опитва да стъпи на Луната. Защото е било много. Много такива неуспешни опити имат преди това американците. Ама да. Те има няколко кацания на Луната, то нали не е само. Да, не, едно, всичко ли е било фейк или само първите няколко са били фейк? Защото, нали... само за първото. Само за първото. Не знам, за мен това е доста необоснован риск и без да видя, нали. Примерно, да. Ако ми покажеш, ето сега казваш, ей, този кадър, изглежда много странно. Може да се инсценира по някакъв начин с тогавашната технология на 60-те години. Може да коментираме конкретно, даже това би било доста интересен клип според мен. Тоест да викнаме още няколко режисьори, които са на обратното мнение. Или... режисьори да искаш при нас. Да, знам, знам. От 36 епизода сигурно вече не знам колко кинаджи имах. Нали, аз не съм... специалистно ще викнаме хора, аз съм скептик. Трябва и физик за нещо. И физик, и Цанимир, Цанимир, даже го поканете да ви гостува. И съответно ще коментираме това, даже смятам, че ще се получи супер клип, ако това коментираме такива. Това е супер интересно, това е, може да го направим. Абсолютно. Продължаваме на там. Но е моята любима тема 11 септември. Да, в същия подкаст коментирахме пак с нали, същото момче. Той нали, отново това пак е политически насочена конспирация. Тоест, сега, да, какво казват те, че има контролиран взрив? Отново, да започнем първо. Световният търговски център е една от най-посещаваните сгради в света. Кога са вкарани тия експлозиви? Как са вкарани в стените? Не, невъзможно. Да, само да кажа, че коя година минава този човек, който минава по въже, как се казваше, французина, който минава между двете и той всъщност... нали, вкарва много техника, вкарва без никой да го забележи. Но е много техника да вкараш, друго е да вкараш всички стени, които са важни, да ги сложиш с експлозиви и перфектно да кажем, да направиш тайминг на блъска на самолета с контролирана експлозия. Това за мен е доста абсурдно. Има нали, доста такива debunk ресурси, които може да ги гледате, ние ги посочваме тогава в подкаста, но те казват, че едва ли не такъв тип срутване на сграда е невъзможно от блъскането на самолет, но след това има други, тоест от, да кажем, от jet fuel и от температурата и от стопяването на стоманата. Също обаче след това се показват абсолютно данни на сходни сгради. Там, нали, аз отново не съм специалист по темата, но има различни видове строителство, да го кажем най-общо, които по различен начин се държат на конкретни температури. В този клип, който ние цитираме, са показани доста други примери в Европа на сгради, които падат по абсолютно същия начин в резултат на пожари. Те казват, има и Building 7, което е нали, съседна сграда, но отново ти не можеш нали, да знаеш по какъв начин вятъра и отломките, които са падали на огромно разстояние, са, нали, са довели до пожари в Building 7. Добре, но отново, ако подходим чисто научно, кое е по-вероятно, когато гледаш доказателствата? Защото наистина начина по който пада втората сграда реално е много по- много по-вероятно това да е контролирано падане. Как знаеш, кога друг път се е блъскал самолет в такава сграда, че да знаеш с какво да го сравниш? Обаче го сравняваме всички други контролирани демолишени, които сме гледали, защото те падат точно етаж върху етаж винаги, всеки път. Точно както това ти казвам, че в ресурса, който ние цитираме, има много други такива сгради в Европа и в САЩ, които от пожара, те не падат нали, веднага, те не падат за секунди след блъскането на самолета. Той има пожар, ето това продължава. Ето това е съмнителното. Тук не седи да гори сградата в рамките примерно на половин ден и тогава да получим падането ни няколко часа, тук това се случва супер бързо. Което е за мен е много трудно да си представя как тези железа в основата на Световния търговски център, който е добре построена, стабилна сграда. Имаше кадри на железата в едно от видеята. Да, които нега видеят има снимки дори някъде. Има снимки, да, които са просто много ми е трудно да повярвам, че това нещо за секунди от каквато и да била температура ще се разтопи. Добре, а каква е алтернативната история? Че някакси с агенти на правителството, които са искали да обявят война на Близкия изток, на Буш администрацията са вкарвали експлозиви, никой не ги е видял, дето Watergate казахме, че веднага са ги хванали, пък на Световния търговски център не са ги хванали. Аз не смятам, че това е слабата точка. Аз мисля, че те са способни да вкарат експлозиви и да не ги видят. Слабата точка е дали биха жертвали, дали жертвата за започване на война би била толкова голяма. Аз скоро не съм убеден, че няма да ги хванат, защото преди години преди този атентат имало и друг атентат в Световния търговски център и долу. Там са затегнали точно така. Долу са затегнали доста мерките за сигурност.
Така че не съм убеден, че няма как да ги хванат. Това, вие представяте ли си колко ужасно това е, нали? Толкова много етажи, вие трябва да вкарате в основни водещи стени, трябва да правите дупки в тях. Как и да се режат колони. Да се режат колони. Да, не, имаше една организация, която е ЦРУ, която е само тези хора това работят. Ама... В смисъл, това е се едно да кажеш на... Откъде я знам, на дресюра на лъвове, да кажа, ти представиш тия 20 лъва, той седи и казва, хоп и те скачат. Това е начин на работа. Те имат система и имат достатъчно хора. И имат достъп, ако пожелаят, могат да имат достъп до тази сграда, когато там няма никой. Отново не съм убеден, защото феновете на конспиративните теории смятат, че има някакви перфектни организации с наистина перфектни агенти, които никой не излиза и не прави whistleblowing. Това, хора, ние сме абсолютно хората са склонни към такова нещо. Вижте го Сноудън, който излезе веднага, стана буквално най-известният човек в света за съответния ден. Те толкова неща се разкриват, има whistleblowers навсякъде, а пък никой не е за такова нещо не е излязал. Нямаше ли един демократ отново, който да излезе да каже, Буш го направи, ето ви доказателствата, Буш веднага пада, избират веднага нов демократичен президент. Нямаше такова нещо. Съответно, отново това пак е, нали, не само русофилска, но и тези, които са от демократическата партия, пак са по-склонни да вярват в такъв тип конспирация. Нали, отново аз не съм архитекта, имат, нали, такава организация на True First, архитекти, които са за истината за 11 септември, но то буквално за всяко важно събитие в американската и световната история има конспиративни теории. Смъртта на Кенеди е абсолютно същото. Тоест президент бива убит, веднага не може да е единствения стрелец, 100% има конспирация, което има, нали, The Warren Report, който казва, че най-вероятната версия е просто, че Ли Харви Освалд го е убил, което не знам защо на много хора, т.е. много хора не могат да приемат обяснението, че прости събития или един определен човек може да промени историята. Проблема е, че има много хора, които са стрелци, ловци, полицаи, които излизат в последствие, които казват, че много, много, много би било странно това да се получи по този начин, този изстрел да се получи така. Аз мисля, че това не е... Има теория за рикошета и т.н. Има много теории, има хора, че там е бил човек с чадър, който е стрелял през чадъра, има всякакви абсурдни неща, обаче наистина... Разследване има. Искам да знаете, че Кенеди е бил, може би, най-популярният тогава президент. Тоест... И един от най-мразените в историята президенти. И много хора са имали желание да го разкарат. Това са военните, това е мафията, т.е. врагове е имало много. Дори и банковата система се говори. Да. Той искал да разформирова ЦРУ. Има и други конспирации. Нали срещаш колко, особено по тия години, колко е лесно. Искал също да вкара това, което златен стандарт отново да върне с долара, което също е голяма теория, че за това се иска да го убият. Причини има. Обаче има даже противоречащи си конспиративни теории, че са го направили кубинците, ЦРУ, ФБР, Линдън Джонсън и кой ли още не, и даже, че може и да е жив дори, включително и това. Тоест има абсолютно противоречащи си конспиративни теории, което също показва, че няма яснота в доказателствата. Според тебе ли Харви Освалд е убийца на Кенеди? Да. Няма втори човек. Категорично. Категорично. Да се върнем на 1 септември, сега ти казваш поводите, пък също време говорим, че Америка много пъти е правила фолс флаг атаки срещу себе си. Да почне война. Да, и всъщност това е нещо, което се повтаря, ако приемем, че това наистина е вътрешна работа и е фолс флаг и така нататък, за да може да се влезе във война, нека да не са го правили американците. Е тип нещо, което не че го доказва, но чак Волината. Много пъти не бих казал гълф, в Тонкин е единствения случай, който се сещам за войната във Виетнам, но отново... Има едно свалено доказано също на самолет с студенти, и където обвиняват Кастро тогава, че той го е свалил. Това е доказан случай отново, че това е... Това не съм го чувал, може после да го проуча. Да, трябва да го отръщи и спрата неща. Но отново, наистина ли смятате, че администрацията на Буш трябва да срути най-известната сграда в Ню Йорк и да убие около 2000 човека, включително и пожарникари, които отиват след това да гасят пожарите, за да се обяви война на Ирак? Наистина ли смятате такова нещо? Не знам. Това е истината. По този въпрос съм аз по-скоро не знам, защото има много, много сериозни. Могат много по-лесно да влезат във война с Афганистан. Света да оправдае. И има и предвид, че това е войната, за която преди този случай, генерално американците са против. Тоест общественото мнение е клони към вие лудили сте да ходим в Ирак. Тогава влизат в Афганистан. Да. В Афганистан, да. Да. И всъщност това е било... Убеждаване, това е било един от абсолютно отчаян ход. И според теб не е имало по-добър ход? Сигурно сте имало. Не знам, пак казвам. Нямам твърдо да, но ето ти още нещо, което е интересно. Както този самолет изобщо първия достига до там?
Има, нали, значи, цял, това да е бил ден на учение, обявено учение. Първо да кажем, че има 4 самолета. Да. И един от тях не успява да достигне целта си. Тоест, нали, Пентагона има един, който го достига. И четвъртия обаче не го достига, защото го хваща. Тоест, да, това е да кажем, 3 от 4 са постигнали целта си, един не е успял. Тоест, успеваемостта не е била перфектна, да го кажем по такъв начин, което пак изглежда прекалено странен сценарий за мен. Отново има такова нещо като бръстач на окъм, добре, че стигнахме и до него, че обикновено е верна тази версия, която допуска най-малко, да го кажем, assumptions. Тоест, кое е по-вероятно, че има, наистина се врязали самолетите и от температурата, и от jet fuel-а се разтопили градите, или просто, че има отново грандиозна конспирация, която има контролирана експлозия. Аз наистина смятам, че първото е доста по-вероятно. Между другото, по проучване между американския народ, вече много малък процент от много голям процент от хората, на жителите на Америка, вярват, че 11 септември е inside job. Да, между другото, като информация... Но това нищо не значи, в смисъл, че... По принцип, да, по принцип, да, е така, но казвам, че хората много повече смятат, че наистина е inside job това цялото нещо. Те и доста... Повечето смятат. Повечето смятат, дори са нещо от сорта на големи проценти, 70-80% става въпрос. Ами то повечето смятат, ако ги питате, че Земята е на 6000 години, те пак повечето сигурно ще го смятат. И такова прочу, не исках да извадам, не исках да си противореча, защото сега в момента по това, което го четохме, колко голям, 60%, не 60%, глупости говоря, нещо от сорта на 30%, аз ти го цитирах ти го на тебе това. Доста беше, да. Не са сигурни, 30% от хората, от милениалите, не са сигурни, че Земята има кръгла форма. Не, не бяха 30, мисля, бяха 18. 18. Той в България го имаше това. 18. 8% са сигурни, т.е. че Земята не е кръгла, 11% не са сигурни, т.е. общо към 19. Да, 18-19, да. Ма милениалите, да. Не, не, беше в България. В България. Това беше? Го имаше в България и излезе. Да. И това беше точно преди изборите. Ние го пуснахме в нашата група и веднага ме обвиниха. Разбира се, видяха някои хора конспирация. И аз казах, добре, кой като политически субект има полза от тази информация, че около 19% от българското население... А те те обвиняват в това да повлияш на изборите по някакъв начин с това ли? Не, по-скоро, че аз съм се опитал да внуша, че те... да кажем, агенции, след това ще манипулират по някакъв начин, аз съм им дал легитимност, да кажем. И някакъв излезе и каза, ами виж сега, не можеш да вярваш на тая агенция, добре, аз го питам, кой печели тогава? Тогава, нали, важно е хората да вярват, че обществото е тъпо, нали, че 19% от хората не знаят каква е формата на Земята, искат да ни отчаят, да ни обесърчат, да ходим да гласуваме. Тоест в абсолютно всяко нещо като резултат някой може да заподозре конспирация. Това е така, но истината е, че конспирацията е нещо, което съществува. И не трябва да го изключваме от ума си. Категорично. Да. Ето, ние споменахме няколко конспирации. Даже аз, между другото, мога сега да се призная, че вярвам в една българска конспирация, за която нямам доказателство, но според мен има някакви целенасочени опити чрез чалга културата да се затъпи българското население. Често ви го казвам. Аз наистина смятам, че това е смела теория за, да, за човек, който това е смела, е, теория. Смела теория. Целенасочени от кого? Ами не съм убеден от кого, но смятам, че е доста успешен като експеримент. Смисъл, че се промотира твърде това много. Това е леко шеговито, разбира се, но наистина смятам, че се е получило доста добре. Конспирация, която... Получава се. Получила се така. Странно как. Но да, в смисъл има много конспирации, които всъщност са доказали хората за това, че са съмнявали. И затова за мен е важно, нали, да и обсъждаме тия конспиративни теории, защото много често се ражда истината там някъде. Ние няма как да знаем дали 11 септември inside job. Може само си говорим. Но може да анализираме и да сме отворени. Например, аз да ви питам, може би като една от последните теми за Ванга, вие какво мислите, после аз ще кажа? Също сериозна тема. Аз съм по-скоро скептичен. Защото в един момент митологията около Ванга толкова става голяма, че много е трудно вече да имаш обективен поглед към това. Освен това, любовта на властта към Ванга също е много важен фактор в това какво се говори за нея и изобщо какво е заключението, но познавам и съм си говорил с много рационални хора, по-възрастни от нас всички, които сме тук, които са били, ходили са при Леля Ванга, говорили са, казала им някакви неща. Не знам. По-скоро съм скептичен, честно казвам. Аз също съм доста скептичен, но пък чух нещо много интересно. Знаеш, какво си направят в коментарите това? Една българска светиня имаме и вие. Това, което кажеш. Напълно съм съгласен с това, което кажеш, но наскоро чух нещо много интересно, което ми направи така, много ме втрещи. Не помня за какво беше, за царичина сила. Да, за нещо от този сърта. Не говорим за царичина, че там вече страшна работа. Да, но отиваме там. Но прима, то е официално, бе, Ванга го е казала. Вика, what the fuck, човек, какво ми говориш, смисъл това? Сериозно ли го казваш? И мисля, тя се приема Ванга като институция, което
пак трябва да има малко критично мислене към всичките тия неща, според мен. Отново има много митология около нея. Mm. Тоест, първо, аз смятам, че е доста по-вероятно, нали, държавна сигурност, комунистическите служби да се използвали по някакъв начин да взимат информация за хора, да, които си признават на Ванга, отколкото. Толкова много генерали, да, и членове на политбюро са ходили, просто е безумно. Аз имам много пациенти, с които съм говорил за това, нали, аз също съм по-млад и не съм нямал. Няма как да отида при Ванга, но те са ми казали, ние сме ходили, нищо не ни каза, нищо не ни позна. Тоест има ги и двете. Има и такива, които казват, че са ми познали, и такива, които казват, че не са познали. Например, даже това се използва, понеже Ванга се използва дори в политически кампании. Знаете, Петър Стоянов, да, той е Ванга, и казва, той е, това е политическия, да, слоган, Петър Стоянов печели. Mm. Отново, ако Ванга наистина имаше такива способности, кажете ми, кое конкретно събитие тя е предсказала? Сега четене по жълтите медии, нали, е Ванга е предсказала Хикс. Та, бе, ти откъде знаеш, че това, което някой каза, че наистина го е предсказал? Кой, някой седи, записва всичко, каквото каже. Не, беше с която потъна Курск, подводницата. Да. Била казала, ще потъне Курска. Курск е много далече от крайбрежето. Ванга се използва като оправдание за всякакви хора. Да. Примерно това за царична дупка. Ванга била казала, че има жута маймуна или нещо такова. Докъде довеждат изследванията реално на царична? О, до никъде. Ние даже искахме да се свържем с един журналист, който тогава беше по Нова телевизия, участваше в предаване. Той, нали, доста беше така дебънкнал съответно тези екстрасенси, които участваха тем. Истината е, че в, нали, края на комунистическия режим доста от нещата са били доста несигурни, да го кажем така. И имало възможност хора да източват ужасно много. Мисля, че те споменаха някакви милиони, които са били за целия проект. Той е било копане, ангажиране, армията. Да, ама това, наистина, това е реално. Наистина, абсолютно. Отива копай на някакви много такива големи дълбочини и на ръка, разбира се, то няма как по друг начин на такава дълбочина. И се ангажира огромен ресурс, който в резултат накрая нищо не се открива, затваря се, нали, проекта и накрая нищо. Някой използва това, за да източи пари. Ами, според мен така се е получило. Това звучи като много разумно обяснение, между другото, за цялата работа. Смяташ, че не може да се направи такова нещо. Може, това е най-лесното в такива смутни времена. Не, не, не. Всичко казват изведнъж копанието свършва. Да, пиш, защото са ги спряли, да, нормално да спре. Те казват, а вие виждали ли сте, гледали сте така екстрасенската, буквално пише, драска някакви неща и след това казва, нали, някакво същество там ми го говори или, да, права връзка с него. И отново Ванга, нали, е като някакъв символ, който българите вярват. Ванга, що ме е казал, че има жута маймуна, цитирам там, значи трябва да се продължи. То официално проекта. Бе, то официално. Официално, разбира се. Тя го е казала. Ти си малко по... Аз ти пуснах един клип на Сноудън, изваден от подкаст с Джо Роган. Става въпрос за извънземните и той каза, аз съм бил много дълбоко в нещата, нали, на intelligence сервисите на Америка. Вика, ако има извънземни информация за извънземни, те много добре я крият, че аз не съм попадал на такова нещо. А пък ти си малко имаш, харесваш Боб Лазар, нали, неговите... Не, бих казал, че не съм крайно скептичен, но по-интересно ми е какво мислиш за интервюто с военния пилот, последното на Джо Роган. Гледал ли си го? Ох, видях го, но не се задълбочих много на него. Той, доколкото видях, показа някакъв доста смутен такъв запис, който поне... Който е реален запис от... Той е реален самолет. Запис, ама ние като не специалисти не можем да разберем какво точно включва. Така е, но съгласи, че този запис е бил показан на всички други военни пилоти, които са от тази база, и много хора, които са военни пилоти, са анализирали този запис. Добре, може да е така нареченото НЛО, не идентифициран летящ обект, ама това означава ли, че задължително са извънземни? Може ли да е конкурент на, да не знам, държава, която по някакъв начин, или тайен проект, който за той не знае? Това не е ли логично? Това е проблема. Възможно е да бъде тайен проект, за който той не знае, също правителствен. Да. Трудно е да бъде друг боен летателен обект, защото това е пилот, който е с 20 години опит и един от топ пилотите на тази база. Много е интересен този подкаст специално, много по-интересен от подкаста, да, с Боб Лазар. Аз с Боб Лазар ме загубим, този не го гледах между другото. Този е страхотен, ние с Филката много, много време си говорихме за това, и то скептици сме си ние генерално. Такива отворени сме, да, към неща, но този човек беше много, много, много убедителен и много невярващ в извънземни, нямаш никаква история свързана с това. Още повече се оказва, че не е единственият човек, който е попадал на това явление по време на тези няколко седмици на тези военни в тази част на океана. Хубаво, то може да е реално явление, но това не означава, че са извънземни, които са дошли, нали? Ами интересно е, той кръжи около него за известен период от време, описва летящ обект под формата на бомбонка тик-так или там как го нарича, т.е. нещо, което не прилича на нищо, което ние сме виждали. И начина, по който това нещо изчезва, скоростта, с която това се случва, за него беше абсолютен шок, че е възможно. А не реално, няма как законите на физиката да обяснят това нещо. Това не съм сигурен доколко можем да се доверим специално на това, без да има скептик друг. Той беше сам тогава при Джо Роган. Тогава беше сам, да. И наистина ние аз
Спомням си смътно как той показваше записи, но той наистина изглежда като от, да не знам, кокпит на самолет, където ние няма как да разберем някакви светлинки има, но няма как ние да сме сигурни. Ако дойде скептик, който нали, е пилот и го обори, тогава може би... В случая нямаме контрамнение. Нямаме контрамнение, да. Да, и това не ограничава, то... защото той е експерта. А пък Роган е човек, който винаги иска да вярва на такъв много тип неща. Много е скептичен в последно време. За някои неща. За някои неща, но някои. Много често се вижда как има тенденция да се опитва да повярва на някой. Специално на този аз му повярвах, честно казвам. Да, няма. Много беше убедителен и... Боб Лазар, какво мислиш? Ох, не съм много запознат като с него. Като кажеш, ух, и ето но... и мен ме заболя. Да. Специално с неговото творчество, така наречено, не съм запознат. С Дейвид Айк съм по-запознат, но... Там е лесно, там няма там, да говорим. Но по-интересният въпрос е дали смятам, че има извънземни. Смятам, че въпроса трябва да се раздели на две или под да се уточни. Има ли извънземни, които са с съзнателно мислен, да го кажем? Дали, защото едно е да има някакви едноклетъчни някъде, друго е да има от цивилизация, която е способна да ни посети и по някакъв начин да ни повлияе. Да. За способна цивилизация да ни посети, по-скоро съм скептичен, докато не видя данни за това. Естествено, Розуел и всички тия неща, Area 51, те са абсолютно инсценировка. За живот като цяло в Вселената е твърде вероятно да има, но на какво ниво на развитие е съвсем друг въпрос. Защо смяташ, че Area 51 е пълна инсценировка? Ох, то има, даже пак отново прочетете MiQuest книгата му, но там имало военна база, това се знае, че има военна база, която си е свързана с секретни операции, така или иначе. И отново, нещата, които излизат дълго време след самото събитие, което се е случило, след това в бъдеще... Нали, има доста хора, които се опитват да влязат с камери, там ги хващат, естествено, там е военна база, вие какво очаквате, че някой ще ви пусне да влезете. Но самата теза, че ако случайно нещо е прелитало, това нещо или ако има технология, която е дошла от космоса, защо смятаме, че тази технология би ни била показана публично? Дори да не е конкретната база. Защо да не бъде показана публично? Това е другия въпрос. Колко оръжия военните показват публично, когато ги разработят? Добре, да, ама няма ли така по-лесно да се тогава вкара бюджет за отбрана? Тоест, ако ние наистина знаем, че има заплаха, карайте целият бюджет за отбрана и по този начин ще се защитиме. Не е ли това по-логичното? Защо трябва да го крият и изведнъж нали, да дойде някаква атака? Може да се опитват да го ревърснат, да го разучат. Ако е нещо, което не знаеш как работи и е дошло наистина от някъде, ти искаш да го изучиш. И когато го изучиш, ти имаш един кос пред враговете ти. Но това отнема време. А интересно, обаче, те, ако наистина смятат, че има непосредствена заплаха, според мен по-доброто е да го покажат, защото по този начин всички държави по някакъв начин ще вземат мерки за това, нали? Има го и това война на световете, знаете и той радио пиес, нали, че се атакува източния бряг и тогава нали, става абсолютен хаос. Въпросът е защо, отново това, което казахме, къде е уисълблоуъра, те не могат да опазят Сноудън, какво остава за извънземни? Нали, които... Много хора ще ти кажа, че Боб Лазар е уисълблоуъра. Не мисля, че Боб Лазар е уисълблоуъра, т.е. трябва да има вътрешен човек, който да каже, аз го видях, пипнал го снимка, ДНК, биопсия... Твърдо доказателство. Твърдо доказателство, защото в времената, които живеем, всичко може да бъде манипулирано, както много добре знаеш. А това, което си говорим, че си скептик, това, че може да има такава извънземна цивилизация, чисто статистически, ако погледнем, толкова много вселени, толкова много галактики, толкова много планети, няма ли шанс... Какъв е шанса ние да сме единствените, които по този начин сме на такова разстояние от Слънцето, с тия условия, с такава атмосфера, за да може да се роди същия организъм и същата цивилизация някъде друга да също така. Това е парадокс на Ферми. Тоест, къде са всички извънземни? Къде са извънземните? Нали? Те си правят изчисленията на салфетката, къде са извънземните тогава? Сега има няколко теории, доколкото съм запознат. Едната е, че мисля, че се казва теория на мравуника. Тоест може и да има такива извънземни, ама те ни разглеждат като някакъв мравуник. Тоест ние като видим до пътя мравуник, въобще не му обръщаме внимание, подминаваме си го и си вършим работа. Тоест дори да има извънземни, защо въобще те трябва да идват тук? Защо ние сме толкова специални? Тоест нали, галактиката е толкова огромна, говорим за други галактики и така нататък. Защо въобще на някакви извънземни да идват тук, ако въобще съществува? Това е другия логичен въпрос. Тоест ние по някакъв начин отново си изкарваме прекалено специални в тази вселена. Тя е, нали, е огромна, да го кажем, но ние сме много специални и някой, ако съществува, задължително трябва да ни посети. А пък ако сме плоскоземци, ние сме център на цялата вселена, така че сме много важни. Абсолютно, пък тогава е съвсем важно.
Точно по тая причина, нали, разбира се, виждаме някакви убедителни доказателства, ама не Roswell или Area 51. Нали, знаете, че има даже и такава фейк аутопсия на извънземно, която след това е дебънкната. Да, да, да. Гледайте го, ако не сте го гледали. На първ поглед изглежда супер реалистично, но след това е дебънкнато. Книга, филм, събитие. Няма търпение да бъдем пръснати в коментарите от конспиративни теоретици. Нека вали. Да, имаме рубрика, която се казва Книга, филм, събитие, в която ние тримата си препоръчваме по една книга, един филм и едно предстоящо събитие. Да започнем с една книга от теб. Тя може да е нова, стара, въпросът е да е важна за теб. Аз чета ужасно много и чета в оригинал книгите, които не се превеждат на български език. Страхотно. Искам да прочитат хората Ending Medical Reversal, Improving Outcomes и още нещо беше. Съвсем нова книга, буквално излезала на двама автори, единия с индийско име. Ending Medical Reversal. Става дума за медицински лечения, които са били приети и с времето се натрупали доказателства, които ги отхвърлят. Примерно има много такива. Даване на антиаритмични лекарства след инфаркт. В миналото се е вярвало, че спасява живот, след това се оказа, че намалява преживяемостта и много други такива неща, които в времето са се правили, но сега вече не се правят, защото са натрупали доказателства, които ги отхвърлят. Така че Ending Medical Reversal лесно ще я намерите. Това е една от последните книги, които прочетох. Иначе, разбира се, Майкъл Шърмар, четете The Believing Brain. Миквест я споменахме няколко пъти за конспиративните теории. Миквест е гостувал няколко пъти на Джо Роган. Мисля, че за сега така. Може да ме последвате в Instagram и в Goodreads, особено, където аз отбелязвам книга, буквално на 2-3 дни отбелязвам нова книга. Страхотно, това е много полезно. Цецо, ти нещо да ни кажеш? Друго бях тръгнал да слушам, нали? Обаче поне си говорихме тук с Мишо Кунчев, нали? Той ми препоръча все пак, след като прочетох биографията на Беър Грилс, да прочета и Наръчник за оцеляване в живота, така, която е следващата книга на Беър Грилс. И той пък там доста метафизични. Отново може да кажем, че книгата може да се слуша в Storytel, да, и хората е готино да се възползват от линка, който е под нашото видео за отстъпка. 30 дена, пробен период, да, безплатни дни да слушате в Storytel. Та така да е, но той пък е много метафизичен, да, Беър Грилс. Той вярва в това, че ти ако направиш добро, прямо тя в 100 селената ще ти го върне. Карма. Да, той по друг начин му казва. Да, и примерно, да не си направи култ скоро. Еми, той е много вярваш, наистина е много вярваш, но той пък примерно на него много му е помогнал от това всичките му неща. И това аз го виждам защо му е толкова вградена. Той е от религиозно семейство, а също време от много интелигентно семейство. Смисъл, баща му е политик. Смисъл. И точно това ти кам, той е супер хъмбъл, супер смирен е този човек и супер така без никакво его. И намира, нали, логика в това, че за неговите успехи в някакви неща, които са извън неговата сила. Да, Господ е бил с него на Еверест и така нататък. Има интересни много концепции. Много е странно. Много хора, които са често в такива силови обстоятелства, военни, катерачи, изобщо хора, които рискуват живота си, са вярващи. Дали в Бог или в някаква по-скоро пантеистично разбиране за света, това е много, много често срещано. Да, да. Възможно е. Абсолютно е възможно. Но те знаят, че опасността е съвсем близо и това им дава спокойствие по някакъв начин. Да, да, да. Да. И опора. Някаква и опора. Да. Това казах ли го за... Той пита ли го, след като се върна от Еверест, вика, ти намери ли Бог на Еверест? Вика, това е пълно безумие да търсиш, да се качиш на Еверест, за да търсиш Бог, вика. Той беше при цялото време с мен. Което, да. Това е много добър отговор. Но да, да, така е. Добре, ще продължа в много по другата крайност от тебе. Аз в момента чета и слушам Сидхарта на Херман Хесе. Херман Хесе е един брутален топ автор, световен. Сидхарта е неговия поглед към историята на Сидхарта. Сидхарта казват, нали, че е Буда, но той говори за сина на един брамин, който отива да намери себе си. Отива в гората, медитира. Все пак... Е, тук, виж какви книги сме си избрали тук специално. Херман Хесе е Нобелов лауреат по литература. Също е важно да го кажем. Да. Точно това е, нали, скритата лимонка в тая книга, защото някой ще каже, Сидхарта, будистки истории, там мала бала. Не, художествено четиво с много, много висока стойност и много, много повече има за думите, отколкото на пръв поглед човек би си помислил, ако не е чел нещо на Херман Хесе. Книгата е супер. Аз наскоро си взех тук от един чичо, продава книги наблизо, и наскоро си взех един сборник от разкази Пътуване на изток, което Пътуване на изток се писал първия разказ и има още 3 или 4, още обаче не съм стигнал, за съжаление, но аз Херман Хесе до сега не съм чел, така че ще се очаквам с... Първата негова книга, която прочетох, се казваше Играта на стъклени перли. Да. Не знам дали си я чел. Тя беше много впечатляваща. Тя е за една академия, която е много трудно да бъде описана, и за един студент, един маг, как се казваше, Магнус, вече забравих, който
Те се занимават с една наука, в която смесват всички изкуства и науки. И то е уникално. Това е играта на стъклени перли. Ти взимаш под формата на уравнения и есенции, взимаш най-доброто от изобразителното изкуство, математиката, физиката, литературата и го забъркваш в едно цяло. И изключителни идеи. Херман Хесе е брутален, също да кажем, магическата планина беше друга. Томас Ман. Томас Ман е магическата планина. Не, така. Нещо, което съм си отбелязал скоро, но ще изкажем за него като стигна до там. Дай сега един филм, който е важен за теб или който наскоро си гледал нещо, което... Ох, това е по-трудно, защото филми рядко гледам, честно казано. Дай да видим какво ми е направило впечатление напоследък. За това не са ти направили впечатление кадрите от Значи, не знам дали това се брои, но има предаване в САЩ, то е тип американското Съни богат, което се нарича Jeopardy. Не е точно филм, но препоръчвам на всеки да го гледа. Това е игра. Игра, абсолютно. Jeopardy, водещия е Алекс Трибек, който е страшен. Наскоро имаха един ултра голям и известен шампион, който направи над 30 поредни победи. Обясни на хората какво представлява играта. Значи, аз съм гледал малко. Трима играчи са, които се състезават на стена. Има две стени. Първия кръг са 6 категории по 6 въпроса. Всеки, или по 5 въпроса. 6 категории по 5 въпроса. На всяка категория, нали, има съответна трудност от най-лекото до най-тежкото. И съответно във втория кръг е подобно за повече пари от всякакви категории и трябва да се отговаря страшно бързо. Един епизод е само 20 минути. Wow. Буквално всеки делничен ден се качва. Този шампион направи над 1,5 милиона за 30 и няколко поредни седмици. Така че Jeopardy, пише се Jeopardy с Алекс Трибек, който между другото пък беше наскоро диагностициран с рак на панкреаса и оттам стана още по като активизъм за кампанията срещу рак на панкреаса, но там може да научите толкова много неща за толкова кратко време. Епизода наистина е само 20 минути, не е разтягане на вулкуми, аз имам мнение за българския Съни богат, често пускаме мемета по това въпрос, но Jeopardy, гледайте го, има много какво да научите и аз ви го препоръчвам. Страхотно. Едно филмче. Аз нямам филм. Това подкаст нещо. Нищо ли не си гледал? Нищо, което да мога да говоря за него така с ентусиазъм. Добре, аз ще кажа нещо, което си обсъждахме. Мишо Кунчев на излизане от подкаста миналия път ни препоръча, понеже той е вегетарианец, веган отскоро, ми препоръча да гледаме филма The Game Changer. Това е нов филм на Джеймс Камерън, който излезе, който е изключително добре направен филм. Веднага го изгледах вечерта, въпреки че имахме 3 часа и половина подкаст, колегите много ми се смяха, но седнах и го изгледах. Филма е много, много впечатляващ на пръв поглед, но проблемите с него са един куп. И тези проблеми лесно може да намерите в дебунг видеята за филма. Има изключително много неща, които не са изяснени във филма. Изключително много статистики, които не са правилни. Даже Роган направи един цял подкаст, в който дебунгва. Гледах го, да. Да, и те направо разпредушиниха филма. Така че мисля, че е готино все пак човек да го изгледа, защото е най-добрият филм на тема веганизъм, който е правен според мен. Аз много обичам месо, но точно затова гледам и такива филми, за да се образувам, да видя другата гледна точка. Филма е супер. Камера не е машина, филма е много скъп, много добре направен, страхотни интервюта, страхотна история на един борец по бразилско джиу-джитсу, но все пак не си съставяйте мнение за това, че веганството е единствения път на базата на този филм и не мислете, че ако има атлети, на които веганството е направило перформанса по-добър, това не значи, че няма и много други, на които го е направил по-лош, така да кажем. Пак това да не гледаме частния случай, което си говорихме. Да, но препоръчвам да се гледа филма, защото може да отвори съзнанието на хората. Ти беше решил, че ставаш веган. Не. Просто филма ми хареса много как е направен, задава много добри въпроси. Не е точен, не е... Ако разумно и убедително изгледаш всички доказателства в обратната посока, филма няма да те направи веган, но е хубаво да се гледа. Така си мисля. Едно събитие, което... Ти, между другото, ти си гледал филма? Гледах само част от него, не успях да издържа целия, но имаме дебат с Никола Донев, който беше преди филма и съответно там казахме доста неща, гледайте го и него. Още в началото не ми хареса, често казвам, как започна филма. Имаше доста неща, които са... Началото е един от големите проблеми, да, частта с гладиаторите. Да. Фактически в началото на филма главният разказвач, този боец по бразилско джиу-джитсу, казва, че когато се е контузил, започнал да изследва как най-бързо може да се възстанови. И попада на някакво научно изследване, в което се казва, че гладиаторите от Древен Рим са били вегетарианци.
това се оставя така. Това е, да. А всъщност, нали, показва се един учен, който изследва костите и показва, да, най-вероятно те не са консумирали много месо, но тук се пропуска едно... То като цяло в този предмет не се е консумирало много месо, защото не е имало... Най-големият проблем е, че гладиаторите, много хора не си дават сметка, но те са роби. Да. Те са бойци, които са държани в плен и са се били за удоволствие на императора. Тоест от тяхната диета ние нищо не може да извлечем. Те едвам са оцелявали генерално и като цяло са яли само тестяни изделия или каквото там е подхвърлено. Така че много са проблемите, но мисля, че има образователна стойност филма. Не знам дали се съгласиш с мен. Има образователна стойност. Хубаво е да гледат и след това дебънк видео за контрааргументи против филма. Да. Да, абсолютно. Едно събитие, което предстои. Аз преди това имам един въпрос към тебе, който си мисля цяла вечер. Откъде намираш време за добиване на ново знание, постоянно четене, подкастите, нещата, които правите? Защото ти си лекар, ти си работещ човек с изключително сериозна отговорна дейност. Как успяваш да вкараш рационалните занимания, доказването на тези, дебатирането? С много строга дисциплина. Аз не шофирам, пътувам само с градския транспорт, чета в градския транспорт, сега четеца ми е в пълтото, по спирки чета, по опашки чета, навсякъде чета, всяка свободна минута буквално я прекарвам в четене. Почти не спя, жена ми буквално ми се кара всяка сутрин, т.е. 4 часа, примерно, на денонощие. Вече мисля, че трудно издържам. Даже може би и да страдам от така наречения бърнаут, може би, което е доста често заболяване или състояние за лекарите. Много голяма част от лекарите имат бърнаут, което е различно от депресия, но това е друг въпрос. Така че много е трудно да бъдеш ефективен. Ние в последно време правиме по 2-3 живи излъчвания на седмица, което е доста трудно. Ние правим един подкаст седмично и се задъхваме, честно казано, понякога. Ами ето сега събитие, което аз ще препоръчам всеки вторник. Вече имаме онлайн квиз на живо. Тоест ние отговаряме въпроси, подобни на минута е много, с отворен отговор, нямаме ABCD. Събираме се 6 човека, двама от които обикновено са част от националния отбор по квиз. Има един водещ, който е съставил 40 въпроса и за един час те трябва да се отговорят от всякакви сфери. Имаме вече доста коментари. Вчера имахме такъв, вече беше 8-то издание на онлайн квиз. Имаше над 400 коментара с отговори в Facebook за съответните въпроси и още горе-долу толкова в YouTube. Ние правим симулкаст, излъчваме в няколко платформи. Всеки изминал път имаме все повече и повече, т.е. ако се вълнувате от квиз, има тук доста пъп квизове, но искате даже да участвате, може от вкъщи сядате си и играеме заедно. Отбор от 6 човека срещу въпросите на водещия. Много яко. А откъде намирате въпросите? Как се случва? Водещия, който е за съответния, ние се редуваме няколко човека, има няколко, т.е. има човек, който във Варна организира квиз, в Перник организира квиз и други ентусиасти, които се мислят въпросите. И съответно водещия е отговорен за това да измисли конкретните въпроси за конкретното предаване и да контролира играта. Ние четем отговорите на хората, става доста интерактивно и бих казал все по-добре с всеки изминал път. Много яко. Това е всеки вторник? Всеки вторник онлайн, които ако напишете в Google или в YouTube, веднага ще ни излезат изданията. Вече имаме 8. Другия вторник, 9-то издание. Страхотно. Предполагам така да завършим днешния подкаст. Ако нямаш нещо. Имам едно. На 29 съм в Пловдив, Post-Culture Stage. Аз тогава да препоръчам, какво беше, кога си идвам тук в София? На 7-я, за това ще говорим отделно. Да. Защото аз на това ще присъствам. Ще присъстваш, ако не те спре охраната на входа. Това не виждам как ще стане. То няма нужда. Ти си каратист, ти си айкидист. Не съм каратист, айкондист. А пък ако не, мога да опра до американския футбол и да влезе с гласа напред. Ако не можеш да звъннеш на Мишо Кончев и да... Да, ще оправим нещата. Да. Просто ще ти развалиме купона, не за друго. Това беше 2200 подкаст. Благодаря ви много, че ни гледахте. Абонирайте се за канала. Последвайте Стефан във всички платформи на Българското рационално общество. Мислете с главата си. Бъдете... Кво? Бъдете бързи на куиза. Чао. Много добре го каза. Давай.